Девета глава. Джулиет се приближи към рецепцията на хотела в Чикаго. Бе съсипана от пътуването и купнееше да си вземе едно питие и да си вдигне краката. Бързо огледа фоайето и остана доволна от мраморните подове, от скулптурите и изящните палми. В такива места обикновено имаше големи, стилни бани. Тя имаше намерение да прекара първата си вечер в Чикаго, потопена душия в топлата вода. С какво мога да ви бъда полезна? Имаме резервация на името на Франкони и Трент. Служителката натисна няколко клавиша на компютъра си и на екрана се появиха техните имена. И двамата ли ще останете за две вечери, госпожице Трент? Да, точно така. Плаща се при настаняването. Всичко е уредено. Бихте ли попълнили тези бланки? Аз ще повикам пиколото. Карло надраска данните си в бланката и погледна към нея. В профил Джулиет изглеждаше прекрасна, макар и малко уморена. Косите й бяха вдигнати нагоре, бухнали отстрани и леко разрошени от пътуването. Изглеждаше така, сякаш можеше да проведе тричасово съвещание без да й мигне окото. Ала в този момент изви гръб, затвори за миг очи и опъна рамене. Той искаше да се грижи за нея. Джулиет, няма нужда от две стаи. Тя намести чантата на рамото си и се подписа. Карло, не започвай. Вече всичко е уредено. Но това е глупаво. Ти все едно ще живееш в моя апартамент, така че едната стая е просто излишна. Служителката на рецепцията стоеше на дискретно разстояние и слушаше всяка дума. Джулиет извади от портмонето кредитната си карта и я стовари върху плота. Той с известна изненада забеляза, че тя вече не изглеждаше ни най-малко изморена. Искаше му се да прави любов с нея часове наред. Ще ви помоля да подпечатате тази бланка, за да си отчете разходите, каза Джулиет спокойно на служителката. Всички разноски на господин Франкони ще бъдат възстановени. Карло избута своята бланка към момичето и се облегна на гишето. Джулиет, няма ли да се чувстваш глупаво, като тичаш напред-назад към отсрещната стая? Нелепо е, дори за един рекламен агент, да плаща за легло, в което няма да се спи. Джулиет със стиснати зъби прибра кредитната си карта. Аз ще ти кажа какво е нелепо, процеди тя. Нелепо е да стоиш тук и нарочно да ме караш да се чувствам неудобно. Вашите стаи са 1102 и 1108, служителката им подаде ключовете. Боя се, че не са една срещу друга, а точно в двата края на коридора. Благодаря, Джулиет се обърна и видя, че пиколото вече бе натоварил багажа им на една количка и слушаше с най-голямо внимание. Без да каже дума, тя се запъти към асансьорите. Карло тръгна нехайно до нея. Забеляза, че касиерката имаше умопомрачителна усмивка. Джулиет, не разбирам защо трябва да се чувстваш неудобно от нещо толкова просто. Не мисля, че е просто, тя удари бутона на асансьора. Извинявай. Той едва сдържаше усмивката си. Само си спомням как ти изрично каза, че искаш нашите отношения да бъдат прости. Не ми обяснявай какво съм казала. Това, което съм казала, няма нищо общо с това, което имам предвид. Разбира се, че няма, измърмори Карло и я изчака да се качи първа в асансьора. Като видя изражението й, пиколото започна да се безпокои за своя бакшиш и нагласи на лицето си най-гостоприемната си усмивка. За дълго ли сте в Чикаго? За два дни, отвърна Карло достатъчно дружелюбно. За два дни могат да се видят много неща. Трябва да отидете на езерото. Ние сме тук по работа, прекъсна го Джулиет. Само по работа. Да, госпожо, пиколото с усмивка забута количката по коридора. Първо е номер 1108. Това е моята стая, Джулиет извади портмонето си и измъкна няколко банкноти, докато пиколото отключваше вратата. Тези две чанти, посочи тя и после се обърна към Карло. В 10 часа имаме среща с Дейв Локуел в бара. До тогава можеш да правиш каквото искаш. Имам някои идеи, започна той, ала Джулиет мина покрай него, пъхна банкнотите в ръката на пиколото и затръшна вратата. 30 минути според Карло бяха достатъчни за всеки, за да се успокои. Твърдоглавието на Джулиет за стаите го бе раздразнило, но не ядосало. Ала той очакваше жените да го дразнят. От една страна, реакцията й му се струваше доста сладка и наивна. Наистина ли тя очакваше фактът, че са любовници, да изненада служителката на рецепцията или пиколото? Това, че го очакваше и сигурно винаги би го очаквала, бе просто друга страна на характера й, която му харесваше.
Във всичко, което правеше, Джулиет Тренд винаги щеше да си остане порядъчна. Тлееща страст под строг делови костюм. Карло я намираше неустойма. Бе познавал толкова различни жени, умното невинно младо момиче, алчно до мозъка на костите си, богатата аристократка, отекчена и от богатството, и от произхода си, преуспялата в кариерата си жена, която едновременно търсеше и бягаше от брак. Бе познавал толкова много жени, щастливата, осигурената, отчаяната, търсещата, задоволената и ненаситната. Джулиет Трент с студените зелени очи и тихия глас го караше да се чуди към кой тип би могъл да я причисли. Тя сякаш имаше всички женски качества, които той разбираше, и в същото време нито едно от тях. Единственото, в което бе сигурен, бе, че искаше Джулиет по някакъв начин да се причисли към неговия живот. Най-добрият начин да постигне това, единственият начин, който Карло знаеше, бе да я подлуди с чар, докато я лови. После щеше да обмисля следващата стъпка. Той извади от вазата розата, която бе поръчал от цветарницата на хотела, помириса я и тръгна по коридора към стаята на Джулиет. Тя тъкмо се сушеше след горещата си вана. Ако бе чула почукването 5 минути по-рано, щеше да изръмжи. Сега обаче навлече халата си и отиде да отвори. Очакваше го. Не бе толкова глупава, та да повярва, че мъж като Карло би приел една затръшната в лицето му врата като край. Бе и доставило удоволствие да я затръшне, точно както и доставяше удоволствие отново да я отвори. Когато бе готова, не бе очаквала розата. Макар да знаеше, че не бе разумно да се трогва от една единствена роза с дълга дръжка с цвят на изгрев, въпреки това се трогна. Плановете й да проведе един спокоен, сериозен разговор с него се разколебаха. Изглеждаш отпочинала, вместо да й даде розата, Карло хвана ръката й. Преди да бе решила дали да го пусне да влезе, или не, той вече бе вътре. Не отстъпвай, напомни си Джулиет, докато затваряше вратата зад него. Ако сега отстъпеше, никога нямаше да може да се държи на положение. След като си тук, ще поговорим. Имаме 1 час. Разбира се, както му бе навикът, бързо огледа стаята й. Куфарът й стоеше на шкафа, все още не разопакован, ала с отворен капак. Не бе практично да се разопакова и опакова, когато прелиташ от град в град. Макар да започваше третата седмица от тяхното турне, куфарът все още бе подреден. Друго не бе и очаквал от нея. Бележникът и 2 химикалки вече бяха нагласени до телефона. Единственото нещо, което може би не изглеждаше на място в спретнатата безлична стая, бяха италианските обувки с високи токове на средата на килима, където ги бе събула. Това несъответствие напълно го задоволяваше. Мога по-добре да обсъждам нещата, започна тя, ако не обикаляш наоколо. Така ли? Самата услужливост, Карло седна и размаха розата под носа си. Искаш да говорим за нашия график тук в Чикаго? Не. Да, имаше поне 10 неща, за които трябваше да говори с него. Като никога остави работата на заден план. По-късно, Джулиет остана права, за да се възползва от всички възможни предимства. Първо, искам да поговорим за онази история долу, на рецепцията. А? Звукът бе определено европейски и приятелски като усмивка. Искаше и се да го убие. Това бе напълно неуместно. Така ли? Той бе разбрал, че стратегията се изгражда най-добре с приятелски въпроси или просто съгласие. По този начин можеш да обърнеш крайния резултат в своя полза, без да пролееш прекалено много кръв. Разбира се, забравила за своята стратегия, тя приседна на ръба на леглото. Карло, нямаш право да обсъждаш личните си неща пред хора. Ти си съвсем права. Аз. Спокойното му съгласие я обърка. Твърдата, умерено гневна реч, която бе подготвила във ваната, излетя през прозореца. Трябва да ти се извиня, продължи той, преди да бе успяла да се съвземе. Беше нетактично от моя страна. Е, не, както бе планирал, Джулиет започна да го защитава. Не беше нетактично, просто неуместно. Карло махна с розата да отхвърли защитата й. Ти си прекалено мила, Джулиет. Разбираш ли, аз мислех само колко си практична. Това е едно от нещата, от които най-много се възхищавам в теб. Той бе установил, че за да постигне целта си, винаги бе най-добре да говори колкото може повече истини. Виждаш ли, освен роднините ми, аз познавам много малко наистина практични жени. Тази твоя черта ми харесва, както и цветът на очите ти, както и кожата ти. Тя усещаше,
че започва да губи почва и се поизправи. Няма нужда да ме ласкаш, Карло. Става дума само за установяване на основни правила. Ето, виждаш ли? Сякаш бе потвърдила думите му, той се наведе напред да докосне върховете на пръстите й. Ти си прекалено практична, за да очакваш ласкателство или да им се поддадеш. Чудно ли е, че съм очарован от теб? Карло. Още не съм свършил, той се оттегли точно толкова, че да проведе атаката си на пълна скорост. Разбираш ли, като те познавам, мислех, че ще се съгласиш колко е глупаво и непрактично да вземем две отделни стаи, когато искаме да бъдем заедно. Ти нали искаш да бъдеш с мен, Джулиет? Тя го погледна смутено. Карло обръщаше цялата ситуация с краката нагоре. Беше сигурна в това и се опита да се залови за нещо. Карло, това няма нищо общо с желанието ми да бъда с теб. Той вдигна вежди. Няма ли? Няма. Има общо с чертата, която разделя работата от личния ни живот. Черта, която е трудно да се прокара. За мен може би невъзможно, отново каза истината, макар този път да не я бе планирал. Аз искам да бъда с теб, Джулиет, във всеки момент, който имаме. Усещам, че се ядосвам дори за часа, през който ти си тук, а аз съм там. Не са ми достатъчни няколкото часа през нощта. Аз искам за нас повече, много повече. Каза го и сам се потресе. Това не бе един от неговите хитри ходове, една от неговите стандартни фрази. Този малък бисер се бе появил някъде отвътре, където тихичко се бе крил, докато можеше да го свари неподготвен. Изправи се и за да си даде време, застана до прозореца и се загледа в чикагското движение. Колите препускаха, после спираха, въртяха се, обикаляха се и отново се завързваха. И животът бе такъв, помисли Карло. Можеш да бързаш, но никога не знаеш кога нещо ще те спре. Джулиет мълчеше зад него, разкъсвана между това, което той каза, онова, което имаше предвид и това, което тя чувстваше. От самото начало помнеше определението на Карло за една връзка. Просто едно завъртане с въртележката. Когато музиката спре, слизаш и знаеш, че си получил това, за което си си платил. Сега той с няколко думи променяше нещата и тя се чудеше дали някой от тях бе готов. Карло, след като казваш, че съм практична, ще се държа като практична, Джулиет събра сили и стана. Остава ни още една седмица от турнето. През това време трябва да се справим с Чикаго и с още 4 града. Честно казано, бих предпочела единствената ни работа в момента да е само един с друг. Той се обърна и макар да и се стори, че усмивката му бе малко странна, все пак се усмихна. Това е най-хубавото нещо, което си ми казвала през всичките тези дни и във всичките тези градове. Тя пристъпи към него. Изглеждаше глупаво да мисли за рисковете, когато имаха толкова малко време. Никога няма да забравя, че съм била с теб, независимо колко мога да искам да го забравя през следващите години. Джулиет. Не, почакай. Аз искам да бъда с теб и не мога да понасям времето, което губим с други хора, в отделни стаи, с всичката тази работа, която всъщност ни събра. Ала знам, че всичките тези неща са абсолютно необходими. Тях ще ги има и когато се върнем кой откъдето е. Не, не мисли за това сега, предупреди се тя. Иначе гласът ти щеше да затрепери. Няма значение колко време прекарвам с теб в твоя апартамент, аз имам нужда от своя собствена стая, ако не за друго, поне за да знам, че я има. Може би това е проява на моята практичност. Или на слабостта й, помисли Карло. Но не бе ли току-що открил, че и той самият има слабост? Нейното име бе Джулиет. Значи ще бъде както ти искаш, и сигурно така бе по-добре. Може би имаше нужда да остане за малко насаме с себе си, за да премисли нещата. Няма да спорим. Спорим ли някога, Кара? Устните й трепнаха. Никога, отдавайки се на себе си и на него, тя пристъпи напред и обви ръце около врата му. Казвала ли съм ти някога, че когато отначало започнах да подготвям това турне, погледнах рекламната ти снимка и си помислих, че си страхотен? Не, Карло докосна устни до нейните. Защо не ми го кажеш сега? И секси, прошепна Джулиет и го привлече по-близо до леглото. Много, много секси. Така ли? Той се остави да бъде подмамен. Значи си решила в офиса си в Нью-Йорк, че ще станем любовници? В офиса си в Нью-Йорк реших, че никога няма да станем любовници, тя бавно започна да разкопчава ризата му. Реших, че последното,
Което искам, е да бъда свалена и прилъстена от някакъв страхотен секси италиански готвач, който има списък с жени, по-дълъг от макарон, но... Да, Карло я захапа по врата. Мисля, че предпочитам това, но... Но ми се струва, че човек не може да взема определени решения, без да е оценил всички факти. Казвали съм ти някога, че твоята практичност ме възбужда до лудост? Развърза колана на халата и Джулиет въздъхна. Казвала ли съм ти някога, че съм луда по мъже, които ми носят цветя? Цветя. Той вдигна глава и взе розата, която бе пуснал на възглавницата до себе си. Скъпа, искаш ли едно цвете? Тя със смях го привлече обратно към себе си. Джулиет осъзна, че бе видяла повече неща от Чикаго по време на полета до Охер, отколкото през единия ден и половина, когато бе там. Таксите от хотела до телевизията, от телевизията до супермаркета, от супермаркета до книжарницата и обратно до хотела, това не бяха точно лениви разходки. Тогава тя реши, че когато в края на месеца си вземе отпуск, ще замине някъде, където слънцето прежура и няма да прави нищо, което да изисква повече енергия, отколкото да се излежава от изгрев до залез край басейна. Единственият час, който макар и смътно приличаше на развлечение, бе поредното пазаруване, когато гледаше как Карло избира голямо тлъсто пиле за своето качаторе. Той трябваше да приготви специалитета си по ластроала качаторе от начало до край на живо в едно от най-известните сутрешни предавания в страната. След Симпсън Шоу в Лос-Анджелис, Джулиет смяташе това за най-големия си удар в турнето. Да поговорим за това бе най-гледаното дневно предаване и след пет сезона си оставаше и популярно, и спорно. Макар да познаваше способностите на Карло пред камера, тя бе нервна като котка. Предаването щеше да се приема наживо в Нью-Йорк. Не се и съмняваше, че всички от нейния отдел щяха да го гледат. Ако Карло се проявеше блестящо, това щеше да е негов триумф, ако обаче се провалеше, провалът щеше да е изцяло нейн. Такива бяха законите на рекламния бизнес. Не забравяй да споменеш датите, на които ще бъдем в оставащите градове. Това предаване се приема във всички тях. Вече ми го каза. И заглавието на книгата. Няма да забравя. Трябва да се сетиш да споменеш, че си приготвил това ястие за президента, когато миналата година посети Рим. Ще се постарая да не го забравя. Джулиет, не искаш ли малко кафе? Тя поклати глава и продължи да крачи нервно. Какво още? Аз бих пинал, реши той импулсивно. Джулиет се огледа към кафеварката на горещия котлон. Сипи си. Карло знаеше, че ако тя има нещо, което да прави, ще престане да се безпокои, макар и за малко. И щеше да престане да крачи напред-назад пред него. Джулиет, никой, който има сърце, не би предложил на човек да изпие тази отрова, която къкри тук от изгрев слънце. Без колебания тя пое ролята на бавачка. Ще имам грижата. Грация. На вратата Джулиет се поколеба. Журналистката от сън може да мине преди предаването. Да, ти ми каза. Ще бъда очарователен. Тя тръгна да търси кафе, като си мърмореше. Той се облегна назад и протегна крака. Щеше да се наложи да изпие кафето, когато Джулиет го донесеше, макар да не му се пиеше. Не му се искаше да се качва на самолета за Детройт днес след обед, ала нещата бяха неизбежни. Във всеки случай, двамата Джулиет щяха да имат свободна вечер в Детройт. В кой американски щат се падаше това? Все едно, скоро щяха да стигнат до Филаделфия и там щеше да се срещне с Самър. Имаше нужда да я види. Макар винаги да бе имал приятелки и да бе близък с много от тях, никога не бе чувствал такава нужда от някоя, както сега. Можеше да поговори с Самър и да знае, че тя ще го изслуша внимателно и няма да повтори това, което й е казал. Мълвата никога до сега не го бе притеснявала, но когато ставаше дума за Джулиет. Когато ставаше дума за Джулиет, нищо не бе както до сега. Никоя от предишните му връзки с жени не се бе превръщала в навик. Винаги му бе приятно да се събуди сутрин до жена, ала никога не бе чувствал потребност от това. Джулиет всеки ден променяше това. Той не можеше да си представи спалнята си в Рим без нея, макар тя никога да не бе ходила там. Отдавна бе престанал да си представя други жени в леглото си. Изправи се и закрачи, както преди малко Джулиет. Когато вратата се отвори, той се обърна, очаквайки да я види. Високата стройна блондинка, която влезе, не бе Джулиет, но му беше позната. Карло,
колко се радвам да те видя отново. Здравей, Лидия, усмихна се той и веднага се прокле, задето не бе свързал името на журналистката от сън с лицето на жената, с която само преди година и половина бе прекарал два интересни дни в Чикаго. Изглеждаш прекрасно. Разбира се, че изглеждаше прекрасно. Лидия Дикърсън отказваше да изглежда по друг начин. Тя бе умна, секси и без задръжки. Бе още, доколкото си спомняше, отличен готвач и кулинарен критик. Карло, изпаднах направо във възторг, когато чух, че идваш в града. Ще направим интервюто след предаването, но просто трябваше да се отбия да те видя. Лидия се завъртя към него с аромата на пролетен люляк и развети поли. Имаш ли нещо против? Разбира се, че не, той с усмивка пое протегнатата й ръка. Винаги се радвам да видя една стара приятелка. Тя със смях опря ръце на раменете му. Би трябвало да съм ти сърдита, Каро. Ти знаеш номера ми, а телефонът ми снощи не звънна. А. Карло хвана китките й, като се чудеше как да се освободи. Ще трябва да ни извиниш, Лидия. Графикът е убийствен. И има едно. Усложнение, трепна, като си помисли как ли би приела Джулиет да бъде наречена усложнение. Карло. Тя се приближи. Не можеш да ми кажеш, че не можеш да намериш един час за една стара приятелка. Имам страхотна рецепта за вително тонато, произнесе го като нещо, което трябва да се яде на лунна светлина. За кого друг бих го сготвила, освен за най-добрия готвач в Италия? Поласкан съм, той сложи ръце на бедрата и с надеждата да я отдалечи по най-малко обиден начин. Едва много по-късно, когато остана сам, му мина през ума, че за пръв път не изпитваше никакво, абсолютно никакво желание. Не съм забравил каква изключителна готвачка си. Смехът ти бе нисък и натежал от спомени. Надявам се, че не само това не си забравил. Не съм, Карло въздъхна и реши да бъде откровен. Но, разбираш ли, аз съм. Преди да успее да е до край честен, вратата отново се отвори. Джулиет влезе с чаша кафе в ръка, после рязко спря. Тя погледна към блондинката, увита около Карло като екзотична лоза, после видя лицето на Карло и вдигна вежди. Ако само имаше камера. Гласът ти бе студен и сух като очите й. Виждам, че сте се запознали. Джулиет, аз ще ви оставя няколко минути за предварителното интервю, каза любезно. Опитай се да го довършиш до 8:30, Карло. Ще трябва да провериш дали всичко е готово в кухнята, без нито дума повече, затвори вратата зад себе си. Макар ръцете й още да бяха обвити около врата на Карло, Лидия погледна към затворената врата. Охо! Заключи тя весело. Той въздъхна дълбоко и се отдръпна. Не можеше да го кажеш по-добре. В 9 часа Джулиет се бе разположила удобно в средата на публиката. Когато Лидия седна на мястото до нея, тя и кимна дружелюбно и отново насочи вниманието си към кухненския плод. Доколкото можеше да прецени, а го бе огледала сантиметър по сантиметър, всичко бе идеално. Когато посрещнаха Карло с весели аплодисменти, Джулиет се поуспокои, съвсем малко. Ала когато той започна да приготвя пилето с опитните движения на хирурги и подзе разговор с водещата, с публиката и с телевизионната аудитория като опитен изпълнител, се успокои напълно. Карло щеше да бъде фантастичен. Той наистина е голяма работа, нали? Прошепна Лидия по време на първото прекъсване. Наистина, съгласи се Джулиет. Ние с него се запознахме предния път, когато беше в Чикаго. Да, предположих. Радвам се, че успяхте да дойдете тази сутрин. Нали получихте информацията за пресата, която ви изпратих? Бива си я, помисли Лидия и се размърда на мястото си. Да, материалът би трябвало да излезе до края на седмицата. Ще ви изпратя изрезка. Много ще ви бъда благодарна. Госпожице Трент. Джулиет, моля, Джулиет за пръв път се обърна към нея и се усмихна. Няма нужда от официалности. Добре, Джулиет. Чувствам се като глупачка. Извинете. Не би трябвало да се чувствате така. Аз много харесвам Карло, но не навлизам в чужда територия. Лидия, сигурна съм, че няма жена, която не би харесвала Карло, записът отново тръгна и тя кръстоса крака. Ако си мислех, че дори през ум би ви минало да навлезете в чужда територия, нямаше да можеше да хванете химикалката си. Лидия за момент остана неподвижна, после се облегна назад със смях. Карло бе попаднал на костели в орех. Така му се падаше. Ще приемете ли да ви пожелая успех?
Джулиет отново и се усмихна. Благодаря ви. Може би двете жени биха се сприятелили, ала за Карло не бе лесно да се съсредоточи върху работата си, докато те седяха уютно една до друга в публиката. Опитът му с Лидия се свеждаше до два бурни дни. Не знаеше за нея почти нищо, освен че предпочита фъстъчено олио за готвене и сини чершафи. Разбираше колко бе лесно един мъж да бъде екзекутиран без присъда. Струваше му се, че вече чувства примката около шията си. Но беше невинен. Той изсипа върху зачервеното пиле сместа от домати, соси подправки и сложи капака. Джулиет щеше да го изслуша, дори ако се наложеше да я върже и да я запуши устата. Сготви ястието с финеса на художник, рисуващ кралски портрет. Изигра представлението пред публиката като дългогодишен драматичен артист. В главата му се блъскаха черните мисли на човек, вече изправен на подсъдимата скамейка. Когато представлението свърши, Карло прекара задължителните няколко минути с водещата, после остави персонала да изяде едно от най-добрите му качаторе. Ала когато се върна в пробната, Джулиет не се виждаше никъде. Лидия го чакаше и той нямаше какво друго да прави, освен първо да се оправи с нея и с интервюто. Тя не го облегчаваше, но пък, доколкото имаше опит, жените рядко го правеха. Лидия бъбреше, сякаш нищо не се бе случило. Тя си задаваше въпросите, записваше си отговорите му и през цялото време очите й светеха закачливо. Накрая Карло не издържа. Добре, Лидия, какво й каза? На кого? Премигна Лидия, самата невинност. О, на твоята рекламна агентка. Чудесна жена. Ала едва ли аз съм тази, която може да се съмнява във вкуса ти, скъпи. Той стана, изруга и се зачуди какво би трябвало да направи с ръцете си човек, който се чувства в безизходица. Лидия, ние с теб прекарахме няколко приятни часа. Нищо повече. Знам, нещо в тона и го накара да спре и да я погледне. Не вярвам някой от нас да може да преброи колко пъти по няколко приятни часа сме прекарали, тя свира мене и стана. Може би го разбираше, дори завиждаше на това, което и се стори, че чете в очите му, но това не бе причина да го пусне от въдицата си. Ние с твоята Джулиет просто си побъбрихме, скъпи, прибра бележника и химикалката в чантата си. Женски разговори, нали разбираш? Просто женски разговори. Благодаря за интервюто, Карло, на вратата спря и се обърна. Ако някога дойдеш отново в града без усложнение, обади ми се. Чао. Когато Лидия излезе, на Карло му се искаше да счупи нещо. Преди да бе решил какво ще му достави най-голямо удоволствие и ще предизвика най-много разруха, Джулиет влетя в стаята. Да тръгваме, Карло. Таксито чака. Изглежда, че ще имаме достатъчно време да стигнем до хотела, да си платим и да хванем по-ранния самолет. Искам да говоря с теб. Да, добре. Ще поговорим в таксито, тя се втурна по извития коридор и той нямаше какво да прави, освен да я последва. Когато ми каза името на журналистката, аз просто не направих връзката. Каква връзка? Джулиет отвори тежката метална врата и излезе в задния двор. Ако бе много по-горещо, забеляза тя, Карло щеше да може да опече пилето си на асфалта. А, че я познаваш. Е, трудно е човек да запомни всички, с които се среща, нали? Седна в таксито и даде на шофьора адреса на хотела. Прекосихме половината страна, той раздразнено се настани до нея. Нещата започват да ми се замъгляват. Сигурно, Джулиет съчувствено го потупа по ръката. Детройт и Бостън ще бъдат гадни и мръсни. Ще си щастлив, ако можеш да си спомниш собственото си име, извади огледалцето и бързо провери грима си. Ала ще мога да ти помогна в Филаделфия. Вече ми каза, че там имаш. Приятелка. Сама е различна, Карло взе огледалото от нея. Познаваме от години. Учили сме заедно. Ние никога. Приятели, ние сме само приятели, довърши той объркано. Не обичам да се обяснявам. Виждам, таксито спря пред хотела. Тя извади няколко банкноти и пресметна бакшиша. Докато слизаше от колата, изгледа Карло. Никой не те е карал да се обясняваш. Глупости, той я хвана за ръката, преди да бе стигнала до въртящата се врата. Ти ме караш. Не е необходимо да го казваш с думи. Гузен негонен бяга, Джулиет прелетя през вратата и се озова в фоайето. Гузен. Карло ядосано я настигна до асансьора. Нямам от какво да съм гузен. Човек трябва да извърши някакво престъпление, някакъв грях, за да е гузен. Тя го слушаше спокойно, докато влизаше в асансьора.
После натисна бутона за техния етаж. Това е вярно, Карло. Изглеждаш ми като човек, който се гласи да направи самопризнание. Той се впусна в бясна реч на италиански, от която другите двама пътници в асансьора се свиха в ъглите. Джулиет спокойно скръсти ръце и реши, че никога не се бе забавлявала повече. Когато асансьорът спря на техния етаж, спътниците им направиха място на Карло. Искаш ли да хапнеш нещо набързо на летището, или ще чакаш, докато кацнем? Храната не ме интересува. Странно изявление като за един майстор-готвач, тя се понесе по коридора. Имаш 10 минути да си събереш багажа, после ще повикам пиколото, ключът се озова в ръката и в ключалката, преди пръстите му да се затворят около китката й. Когато вдигна очи към него, Джулиет помисли, че никога досега не го бе виждала наистина объркан. Добре. Беше крайно време. Няма нищо да събирам, преди да се разберем за това. За какво да се разберем? Когато извърша престъпление или грях, аз го правя напълно честно, никога не го бе виждала толкова близко до избухването. Беше вдигнала вежди и го слушаше с внимание. Лидия беше тази, която обви ръце около мен. Тя се усмихна. Да, видях съвсем ясно как ти се съпротивляваше. Една жена трябва да бъде пратена в затвора, ако се възползва по такъв начин от един мъж. Очите му, вече потъмнели, станаха почти черни. Ти си саркастична. Обаче не разбираш обстоятелствата. Напротив, Джулиет се облегна на вратата. Карло, сигурна съм, че прекрасно разбрах обстоятелствата. Струва ми се, че не съм искала от теб никакви обяснения. А сега, ако ще хващаме този самолет, по-добре си събери багажа, за втори път затвори вратата пред носа му. Той за момент остана неподвижен. Един мъж би очаквал определена ревност от жената, с която има нещо общо. Това дори до някъде му бе приятно. В никакъв случай не очакваше усмивка, потупване по главата и безгрижно разбиране, когато бъде заварен в прегръдките на друга жена. Колкото и да бе невинен. Не, не го очакваше, реши Карло. И нямаше да го търпи. Когато се чу рязко почукване, Джулиет все още стоеше с ръка на дръжката. Тя разумно преброи до 10, преди да отвори. Трябва ли ти нещо? Той внимателно се вгледа в лицето й. Ти не се сърдиш. Не, защо? Лидия е много красива. Определено. Карло влезе вътре. Ти не ревнуваш. Не ставай смешен, Джулиет изтупа някаква прашинка от ръкава си. Ако ти ме беше заварил с друг мъж при подобни обстоятелства, щеше да разбереш, сигурна съм. Не, той затвори вратата зад себе си. Щях да му разбия физиономията. О! Тя с удоволствие се обърна да събере някои неща от гардероба. Предполагам, това е италианският темперамент. Повечето от моите предци са били доста уравновесени. Би ли ми подал онази четка? Карло я взе и я пъхна в ръката й. Уравновесени. Какво значи това? Спокойни и твърди, предполагам. Макар че е имало една. Мисля, пра-пра-баба ми. Заварила мъжа си да гаделичка кухненската помощница. По нейния си уравновесен начин хвърлила по него една чугунена тенджера. Не мисля, че някога пак е гаделичкал някоя слугиня, прибра четката в пластмасова кутия и я сложи в куфъра. Казват, че приличам на нея. Той я хвана за раменете и я завъртя към себе си. Тук нямаше чугунени тенджери. Вярно, обаче аз съм изобретателна. Карло. Все още усмихната, обви ръце около врата му. Ако не бях разбрала какво точно става, щях да излея върху главата ти кафето, което носех за теб. Капиши. Си, Карло се засмя и потърка нос в нейния. Обаче всъщност не я разбираше. Може би за това Джулиет го омагьосваше. Приближи устни към нейните и се поддаде на магията. Джулиет, прошепна той, има и по-късен самолет за Детройт, нали? Джулиет се бе чудила дали той изобщо ще се сети за това. Да, днес след обед. Знаеш ли, че не е здравословно да се бърза? Докато говореше, смъкна сакото от раменете и го пусна да падне на пода. Чувала съм нещо такова. Съвсем вярно е. От медицинска гледна точка е много по-добре човек да се движи спокойно. Равномерно, но не бързо. И, разбира се, редовно да си дава почивка. За нас би било много вредно за здравето сега да си съберем багажа и да хукнем към летището, разкопча полата и тя последва сакото на пода. Вероятно си прав. Разбира се, че съм прав, прошепна Карло в ухото й.
Никой от нас не може да си позволи да боледува по време на турнето. Това би било направо катастрофа, съгласи се Джулиет. Всъщност, може би ще е добре, ако полегнем за малко. Най-добре. Човек трябва да си пази здравето. Не мога да не се съглася с теб, рече тя и ризата му се спусна до сакото и полата й. Когато паднаха на леглото, Джулиет се смееше. Харесваше я такава, свободна, непринудена, възторжена. Както харесваше и по-студените й, по-загадъчни настроения. Можеше да й се наслаждава по стотици различни начини, защото това не бе винаги една и съща жена. И все пак бе същата жена. Мека, каквато бе сега. Топла винаги, когато я докоснеше, разкошна винаги, когато я вкусеше. В един момент можеше да е отстъпчива, в следващия агресивна и той никога не се уморяваше от тези промени. Сега правеха любов с смях, нещо, което Карло добре знаеше, че бе скъпоценно и рядко. Дори когато започна да властва страстта, остана едно чувство на радост, което не можеше да замъгли огъня. За един миг тя му даваше повече, отколкото някога бе мислил, че ще намери с една жена за цял живот. Джулиет никога не си бе представила, че може да бъде такава, смееща се, кипяща, щастлива, невъздържана. Много неща не си бе представила. Всеки път, когато той я докоснеше, това бе нещо ново, макар да й се струваше, че докосването му бе нещо, което винаги е познавала. Карло я караше да се чувства свежа и желана, едновременно дива и сантиментална. В продължение на няколко минути можеше да й достави чувство на удовлетворение и бясна възбуда. Колкото повече й даваше, толкова по-лесно бе за нея да дава. И двамата още не осъзнаваха, че всеки път, когато правеха любов, близостта им ставаше все по-голяма и по-дълбока, добиваше сила и тежест, която не можеше да се разруши с просто отдалечаване. Може би, ако го знаеха, щяха да се борят с това. Вместо това цяла сутрин се любиха с енергията на младостта и с дълбочината на интимността. 10 глава. Джулиет затвори телефона, прокара ръка през косите си и изруга. Стана, отново изруга и отиде до широкия прозорец в апартамента на Карло. Няколко минути мърмори, без да се обръща специално към никого. Карло се бе проснал на дивана. Мъдро изчака тя да замълчи. Проблеми ли има? Мъгла, Джулиет отново изруга и се вгледа през прозореца. Виждаше мъглата, гъста и надвиснала от другата страна на стъклото. Детройт бе изчезнал. Всички полети са отменени. Трябва да се изсмучим от пръстите как да стигнем до Бостън. От пръстите ли? Няма значение, тя се обърна и закрачи из стаята. Детройт бе плътна поредица от представления и интервюта, а Ренесансовият център бе чудесно място, ала бе време да си ходят. Бостън бе на един хвърлей разстояние, така че вечерта щеше да бъде посветена на подготвяне на отчетите и един хубав сън. Само дето от езерото се бе довлякла мъгла и бе покрила целия град. Вързани, помисли Джулиет и отново погледна през прозореца. Вързани, когато в 8 часа имаха демонстрация на живо в популярно утринно предаване в Бостън. Карло се поразмърда, но не стана. Ако не бе толкова трудно, можеше да преброи колко пъти бе засядал по една или друга причина. Една от причините, спомни си той, бе танцорка на фламенко от Мадрид, с която се бе залисал до толкова, че да изпусне последния полет. По-добре бе да не го споменава. И все пак, когато се случваха такива неща, най-добре бе човек да се отпусне и да се наслади на момента. Ала познаваше добре Джулиет. Безпокоиш се за телевизионното предаване сутринта, нали? Разбира се, че се безпокоя, докато обикаляше из стаята, бе прехвърлила на ум всички възможности. Да вземат кола под найем. Не, дори в ясно време бе просто прекалено далеч. Можеха да наемат чартерен самолет и да се надяват, че до сутринта мъглата ще се разсее. Хвърли още един поглед навън. Бяха на 65-я етаж, но спокойно можеха да са и 65 етажа под земята. Не, реши тя, никое телевизионно предаване не си струваше риска. Трябваше да го отменят. Това бе положението. Отпусна се в един фотьойл и протегна крака до Карло. Съжалявам, Карло, няма какво да се прави. Ще трябва да го изхвърлим. Да изхвърлим Бостън. Джулиет, Франкони не изхвърля нищо. Готви, да, изхвърля, не. Тя не разбра веднага, че той говори сериозно. Имам предвид да го отменим. Ти не каза да го отменим. Джулиет въздъхна дълбоко.
Сега го казвам, размърда пръстите на краката си и откри, че след 10-часовия ден бяха малко схванати. Няма как да успеем за телевизионното предаване, а това е най-голямото нещо, което имаме да правим в Бостън. Има още 2 интервюта за вестници и 1 раздаване на автографи. Не очаквахме нещо да се задвижи там и разчитахме на телевизионното предаване. Без него. Свираме не и се предаде. Помия. Карло притвори очи и реши, че диванът бе отлично място да прекара 1-2 часа. Аз не правя помия. Тя го изгледа. Ти през следващите 24 часа няма да трябва да правиш нищо, освен да... Да лежиш по гръб, реши накрая. Нищо. Нищо. Той се засмя и по-бързо, отколкото изглеждаше способен да се движи, седна, сграбчи я за раменете и я придърпа обратно с себе си. Добре, ти ще лежиш с мен. 2 гърба, Мадонна, е по-добре от 1. Карло. Джулиет не успя да избегне първата целувка. А може би и не се постара особено, ала знаеше, че бе много важно да избегне втората. Почакай малко. Само 24 часа, напомни и той и се придвижи към ухото й. Нямаме време за губене. Аз трябва да... Престани. Заповяда тя, като усети, че мислите й започнаха да се замъгляват. Трябва да уредя някои неща. Какви неща? Джулиет бързо прехвърли на ум. Наистина, вече бе освободила стаята си. Бяха задържали апартамента само за удобство и само до 6. Можеше да наеме друга самостоятелна стая за тази вечер, но... Трябваше да признае, че в случая би било глупаво. Размърда рамене и отстъпи пред присъщата си практичност. Като например, да запазим апартамента за през нощта. Това е важно. Карло за момент вдигна глава. Лицето й вече бе зачервено, очите замаяни. Проследи мислите й, сякаш ги бе изрекла на глас. Не можеше да не се възхити от начина, по който съзнанието й се движеше по права линия от точка към точка. Трябва да се обадя в Нью-Йорк и да им съобщя в какво положение сме. Трябва да се обадя в Бостън и да отменя предаването, после на летището да сменя билетите. Трябва. Мисля, че ти въртиш любов с телефона. Трудно е човек да ревнува от неодушевен предмет. Телефоните са моят живот, тя се опита да се измъкне изпод него, ала не стигна до никъде. Карло. Харесва ми, когато произнасяш името ми с едва доловимо раздразнение. След 1 минута няма да е едва доловимо. Той помисли, че и това би му харесало. Но ти още не си ми казала колко фантастичен бях днес. Беше фантастичен, бе толкова лесно да се отпусне, когато я прегръщаше така. Телефонните разговори можеха да почакат, съвсем мъничко. В края на краищата, никъде нямаше да ходят. Ти ги хипнотизира с твоите лингуини. Моите лингуини са хипнотизиращи, съгласи се Карло. Омагьосах журналиста от Свободна преса. Направо го порази. Детройт вече никога няма да бъде същият. Вярно е, той я целуна по носа. Бостън нима да разбере какво губи. Не ми напомняй, започна Джулиет и изведнъж млъкна. Карло почти чуваше как колелата се завъртат. Имаш идея, той примирено я завъртя върху себе си и я гледаше как мисли. Може и да стане, измърмори тя. Ако всички помогнат, може да се получи много добре. Всъщност, може да стане направо страхотно. Какво? Ти твърдиш, че си не само човек на изкуството, а и магьосник. Скромността не ми позволява да... Спести си я, Джулиет се отскубна от ръцете му и го възседна. Веднъж ми каза, че би могъл да готвиш и в шахтата на канализацията. Карло намръщено си играеше с малката и златна обица. Да, може и да съм го казал. Ала това е само израз. А какво ще кажеш да готвиш дистанционно? Веждите му се сключиха, но пръстите му лениво се плъзнаха към полата й, която се бе вдигнала високо на бедрата. Имаш изключителни крака, съобщи и между другото и насочи цялото си внимание към нея. Какво значи дистанционно? Просто това, вдъхновена от идеята, тя скочи и грабна бележника и химикалката си. Ти ми даваш всичките съставки. Утре пак е лингуини, нали? Да, моят специалитет. Добре, и без това вече ги имам. Ще организираме телефонен мост между Детройт и студиото в Бостън. Ще бъдеш в ефир там, докато ние сме тук. Джулиет, ти искаш от мен голяма магия. Не, това е просто електроника. Водещият на предаването, Пол О'Хара, може да приготви блюдото в ефир, докато ти му даваш указания.
Това е като да водиш самолет, нали разбираш? 40 градуса наляво, една чаша брашно. Не. Карло. Той без да бърза си събу обувките. Ти искаш той, този охара, който се усмихва пред камерата, да сготви моите лингуини? Не ми викай, предупреди го тя, докато трескаво обмисляше възможностите. Виж, ти си написал готварска книга, така че всеки средно интелигентен човек да може да сготви някоя от твоите рецепти. Да ги сготви, да, съгласи се Карло, като разглеждаше ногтите си. Не като Франкони. Джулиет отвори уста и отново я затвори. Внимателно с самомнението му, напомни си тя. Поне докато постигнеше каквото иска. Разбира се, че не, Карло. Никой не очаква това. Ала ние можем да превърнем това неудобство в истинско събитие. Като използва твоята готварска книга в ефир и с твоите лични указания по телефона, охара може да приготви лингуините. Той не е майстор-готвач, а обикновен човек. Следователно, ще покаже на публиката какво прави един обикновен човек. Ще допуска грешките на обикновения човек, които ти ще можеш да поправяш. Ако го изработим, продажбите на книгата ти ще хвръкнат до небето. Знаеш, че можеш да го направиш, усмихна се победоносно. Ами че ти дори каза, че ще научиш мен да готвя, а аз в кухнята съм напълно безпомощна. Сигурна съм, че можеш да обясниш на охара как се прави едно ястие. Разбира се, че мога, Карло отново скръсти ръце и се загледа в тавана. Логиката й бе непробиваема, идеята творческа. Честно казано, той я хареса, почти колкото му харесваше идеята да не трябва да лети до Бостън. И все пак не му се струваше честно да се предаде без бой. Ще го направя, но при едно условие. Какво? Утре сутринта ще преведа охара през лингуините. Тази вечер. Усмихна й се. Ще имаме генерална репетиция. Ще го покажа на теб. Джулиет престана да потупва с върха на химикалката по бележника. Ти искаш аз да приготвя лингуини. Под моето ръководство, Кара, ти можеш да приготвиш всичко. За миг обмисли идеята му и реши, че няма значение. Този път апартаментът нямаше кухня, така че Карло разчиташе да използва кухнята на хотела. Можеше да успее или да не успее. Ако успееше, след като тя оплескаше всичко, можеха да си поръчат вечеря в стаята. Важното бе да спаси каквото може от Бостън. С удоволствие. А сега трябва да проведа тези телефонни разговори. Той затвори очи с намерението да подремне. Ако в продължение на 12 часа щеше да учи двама аматьори на тайните на лингуини, щеше да има нужда от сила. Събуди ме, като свършиш, каза на Джулиет. Ще трябва да видим кухнята на хотела. Отне и почти 2 часа да върти телефони и когато за последен път затвори, врата ти бе схванат, а пръстите вдървени. Ала бе получила каквото искаше. Хал и каза, че е гений, а охара се съгласи, че звучи забавно. Приготовленията вече вървяха. Този път тя се усмихна злорадо на мъглата, която се виеше зад прозореца. Нито дъжд, нито вятър, нито нощна тъмнина биха й доставили по-голямо удоволствие. Нищо нямаше да спре Джулиет Трент. После погледна към Карло. Нещо в нея се преобърна и самоувереността и самодоволството и се разклатиха. Емоции, помисли тя. Нещо, което не бе вписала в своя пътен лист. Е, може би това бе катастрофа, която я нямаше в книгите. Може би за излизането от нея не можеше да измисли съзидателна идея и бързи действия. Просто трябваше да приема чувствата си към Карло на час по лъжичка. Още 4 дни, спомни си Джулиет, и пътуването щеше да свърши. Музиката щеше да спре и да дойде време да слезе от въртележката. Нямаше полза за сега да се опитва да гледа по-нататък. Всичко бяха бели страници. Трябваше да се придържа към схващането, че животът се живее ден за ден. Карло щеше да си замине, тя щеше да събере парчетата и да започне живота си оттам нататък. Не бе толкова глупава, та да си казва, че няма да плаче. Щеше да пролее сълзи за него, но щеше да ги пролее тихо и насаме. Трябва да си определи един ден за скръб, помисли и хвърли настрани бележника си. Не бе здравословно да мисли за това сега. Оставаха само още 4 дни. За момента Джулиет сведе поглед към ръцете си и се зачуди дали щеше да предприеме стъпките, които бе направила, ако знаеше къде ще я отведат. После се обърна към него просто да го погледа как спи. Дори с затворени очи и сбурния вътрешен живот, който имаше, пак я привличаше. Не бе просто въпрос на външен вид, осъзна тя. Не бе от жените,
които биха преобърнали живота си наопак и заради едното физическо привличане. Бе въпрос на стил. Усмихна се, стана и се приближи към него. Независимо колко бе практична, независимо колко здрав разум притежаваше, не би могла да устои на неговия стил. Нямаше да има съжаления, повтори си. Нито сега, нито след 5 дни, когато океанът и приоритетите ги разделяха. Годините щяха да минават, животът им щеше да тече и да се променя, ала Джулиет щеше да си спомня тези няколко дена, през които бе преживяла нещо неповторимо. Няма време за губене, бе казал той. Тя реши, че не би могла да бъде по-съгласна. Вдигна ръце и започна да разкопчава блузата си. По навик я остави старателно на облегалката на един стол и разкопча полата, приглади я и я сгъна. Извади една по една фибите от косите си и ги прибра. Приближи се, облечена в много практична дентелена камизола и миниатюрни бикини. Карло се събуди с бунтяща във вените кръв и с замаяна глава. Когато устните й завладяха неговите, усети нейния аромат леко в косите й, по-силно по кожата й. Тялото й, вече сгорещено, бе върху неговото. Още преди да бе успял да състави първата си разумна мисъл, собственото му тяло го последва. Джулиет бе цялата дентела, плът и страст. Нямаше време да се овладее или да проявява стил. Нетърпелив и безразсъден, той посегна към нея и където и да докоснеше, намираше коприна и нежност, сила и желание. Тя разкопча ризата му и я разтвори, така че кожата им да се срещне и да се разбуди. Усети под себе си как сърцето му заби по-бързо и по-силно, докато се замая от силата си. Джулиет отново улови устните му. Мислеше само как да го докара до лудост. Усещаше я как се разлива в него, надига се, расте, докато завладя и двамата. Когато Карло се претърколи, така че я улови между тялото си и облегалката на дивана, тя бе готова да остави нещата в негови ръце. С стон се отдаде на удоволствието от това, което бе започнала. Никоя жена не бе правила това с него. Той го разбра, докато единствената му мисъл бе да погълне всичко, което имаше Джулиет. Пръстите му, толкова умели, толкова опитни, толкова нежни, задърпаха дентелата, докато тънката лентичка се скъса с едва чут звук. Намеря малките меки гърди, които толкова идеално пасваха в ръцете му, тънкия кръст. Негова. Тази дума почти го побърка. Сега тя бе негова, както в съня, от който го събуди. А може би още сънуваше. Имаше аромат на тайни, малки женски тайни, които никой мъж не можеше напълно да разкрие. Имаше вкус на страст, натежала, трепетна страст, за която всеки мъж купнееше. Вкуси с език сладката в длъбнатина между гърдите и я усети как потрепери. Джулиет бе силна, никога не се бе съмнявал в това. И в силата си напълно отстъпваше пред него за удоволствие и на двамата. Дентелата ухаеше на нея. Би могъл да се зарови в ефирната тъкан, но кожата й бе неустойма. Смъкна камизолата до кръста и се нахвърли върху нея. Ръцете й бяха вплетени в косата му, тялото й плъмтеше. Мислеше само за него. Нямаше утре, нямаше вчера. Колкото и да го отричаше след 1 час, те щяха да станат едно цяло. Всеки зависеше от другия за удоволствието, за спокойствието, за вълнението. За толкова много още, че не смееше да мисли за това. Тя купнееше за него. Това нищо не можеше да го спре. Ала сега Карло я водеше, бърз и яростен, през врати, които заедно бяха отворили. Никой от тях не бе минавал оттам с друг и никога нямаше да го стори. Джулиет се отдаде на тъмнината, на огъня и на Карло. Той смъкна тънките лентички на бедрата й, търсейки сърцевината й. Разбра кога я докара до първия връх и се отдаде на удоволствието. С безкрайни вълни на желание я издигаше отново и отново, докато и двамата се разтрепериха. Прокара устни по бедрото и тя извика името му. Цялата, само тази мисъл бе в главата му. Щеше да я има цялата, докато Джулиет желаеше, докато бе готова да го има целия. Джулиет, искам те, лицето му отново бе над нейното, дишането му бе напрегнато. Погледни ме. Тя се олюляваше по тънката граница между съзнанието и лудостта. Когато отвори очи, лицето му изпълни полезрението й. То бе всичко, което искаше. Искам те, повтори Карло, докато кръвта бушуваше в главата му. Само теб. Джулиет се бе обвила около него, отметнала глава назад. За момент очите им се срещнаха и се задържаха. Едва ли биха могли да се опитат да обяснят това, което премина между тях. Бе едновременно опасност и сигурност. И двамата бяха потресени, и двамата ужасени, и двамата доволни.
Голи, мокри и топли, мълчаливо лежаха преплетени. Думите бяха произнесени, помисли Джулиет. Думи, които бяха част от лудостта на момента. Щеше да се погрижи да не ги повтаря, когато страстта отминеше. Нямаха нужда от думи. Имаха 4 дни. И въпреки това до болка копнееше да ги чуе отново, да ги произнесе отново. Тя щеше да зададе тона между тях, помисли Джулиет. Трябваше само да започне сега и после да продължи. Без да натиска. Задържа очите си още малко затворени. Никакви съжаления. Този допълнителен момент, който и трябваше, за да събере силите си, остана незабелязан. Мога да остана цяла седмица така, прошепна тя. Макар да бе вярно, думите бяха казани безгрижно. Обърна глава, погледна го и се усмихна. Готов ли си пак да заспиш? Толкова много неща му се искаше да каже. Толкова много, помисли той, а Джулиет не искаше да чуе. Бяха определили правилата. Сега трябваше само да ги следва. Нищо не бе толкова лесно, колкото би трябвало да бъде. Не, целуна я по челото. Макар че никога не ми е било по-приятно събуждането от сън. Сега мисля, че е време за следващия ти урок. Наистина ли? Тя прехапа устни. Мислех, че съм завършила. Готвенето, напомни и Карло я ощипа. Джулиет отметна коси и му върна ощипването. Мислех, че си забравил. Франко ни никога не забравя. Един бърз душ, преобличане и долу в кухнята. Тя свира мене. И за минутка не й минаваше през ума, че администрацията на хотела ще му позволи да дава готварски уроци в тяхната кухня. 30 минути по-късно се оказа, че не е била права. Той просто заобиколи администрацията. Не виждаше причина да върви по веригата от началник към началник. Без да се суети, я преведе през изисканата столова на хотела в голямата, величествена кухня. Тя миришеше екзотично и имаше вид на станция на метро. Тук щяха да го спрат, реши Джулиет, все още уверена, че до един час или ще вечерят навън, или ще си поръчат храна в стаята. Макар да се бе преоблякла в удобни джинси, нямаше намерение да готви. След първия поглед към голямата стая с огромни печки и плотове, бе сигурна, че няма да готви. Не би трябвало да е изненадана, че отново не се оказа права. Франкони. Името прогърмя и отекна от стените. Тя подскочи. Карло, мисля, че трябва да. Но докато говореше, погледна към лицето му. Той се бе засмял от ухо до ухо. Пиер. Пред очите и Карло бе грабнат в прегръдките на огромен мъж с бяла престилка, увиснали мустаци и лице, голямо и кръгло като тиган. Кожата му блестеше от пот, ала той целият безобидно миришеше на домати. Какво правиш в кухнята ми, италиански развратнико? Правя и чест, съобщи Карло, когато се разделиха. А ти? Мислех, че тровиш туристите в Монреал. Молят ме да поема кухнята тук, големият мъж с силен френски акцент сви подобните си на цистерна рамене. Дожаля ми за тях. Американците имат толкова малко финес в кухнята. Предложили са да ти плащат на тегло, предположи Карло. На твоето тегло. Пиер хвана с две ръце огромния си корем и се разсмя. Някакъв шум зад гърба му го накара да се обърне и да изреве на френски. Джулиет бе сигурна, че стените се разтресоха. Той с усмивка нагласи шапката си и отново се обърна към тях. Добре ли върви? Доста добре. Карло издърпа напред Джулиет. Това е Джулиет Трент, моят рекламен агент. Значи върви много добре, заключи Пиер, хвана ръцете и ги поднесе към устните си. Може и аз да взема да напиша една готварска книга. Добре дошла в кухнята, мадмоазел. Аз съм на вашите услуги. Тя бе очарована. Благодаря, Пиер, усмихна се мило. Не го оставяй да те будалка, предупреди я Карло. Той има дъщеря на твоята възраст. Ами. Пиер го погледна свъсено. Само на 16-те. Ако беше и с един ден по-голяма, щях да се обадя на жена ми да й кажа да заключи вратите, докато Франко ни е в града. Карло се засмя. Ласкаеш ме, Пиер, пъхна ръце в задните си джобове и огледа стаята. Много хубаво, вдигна глава и подуши въздуха. Патица. На патица ли ми мирише? Пиер се наду като пуяк. Специалитетът на заведението. Канаро Пиер. Фантастико, Карло обви ръка около раменете на Джулиет и я поведе към миризмата. Никой, абсолютно никой не може да прави патица като Пиер. Черните очи на тигановото лице заблестяха. Не, ти ме ласкаеш, мона ми. В истината няма ласкателство,
Карл гледаше как един помощник готвач реже патицата на Пиер. Словък жест взе едно малко парченце и го пъхна в устата на Джулиет. То се разтвори там, оставяйки след себе си един неуловим вкус, който плачеше за още. Самият Карло само облизна с език пръста си, за да опита. Изключително, както винаги. Помниш ли, Пиер, когато подготвяхме празненството за годежа на шаха? Преди 5-6 години. 7, поправи го Пиер и въздъхна. Твоята патица и моите канелони. Великолепно. Не толкова много паприка на тази риба. Прогърмя той. Да не сме в Будапеща. Хубави времена бяха, продължи без прекъсване. Но свираме не съвсем по-френски. Когато на човек му се роди трето дете, трябва да се установи, уй. Карло още веднъж огледа кухнята с поглед на експерт и я одобри. Избрал си си чудесно местенце. Може би ще ми дадеш за малко едно ъгълче? Ъгълче. Като услуга, обясни Карло с усмивка, която би очаровала и перлите от мидите. Обещах на моята Джулиет да я науча да готви лингуини. Лингуини кон вонголе бянко. Очите на Пиер светнаха. Естествено. Това е моят специалитет. Получаваш един ъгъл от кухнята ми, мона ми, в замяна за една чиния. Карло се засмя и потупа Пиер по корема. За теб, амиго, две чинии. Пиер го тупна по рамото и го целуна по двете бузи. Чувствам как младостта ми се връща. Кажи ми какво ти трябва. За нула време Джулиет се озова препасена с бяла престилка. Косите й бяха прибрани в готварска шапка. Би могла да се чувства глупаво, ако имаше тази възможност. Най-напред накълцваш мидите. Тя погледна първо към Карло, после към купчината миди върху дъската за рязане. Как ги накълцвам? Ето така, той взе ножа и с няколко бързи движения наряза мидите на малки, идеално равни парченца. Опитай. Джулиет наведе ножа. Чувстваше се малко като палач. Те нали не са? Ами, нали не са живи? Мадонна, всяка ми да приема за чест да бъде включена в блюдо на Франкони. Тук малко по-дребно. Така, доволен, и подаде лука. Нарежи го, не много наситно. Отново и показа, ала този път Джулиет се чувстваше по-спокойна. Тя взе ножа и ряза, докато лукът бе на парчета, а очите й в сълзи. Мразя да готвя, измърмори, но Карло само побутна към нея една скилитка чесън. Реже се на много дребно. Това, което ни трябва, е ароматът, нямаме нужда от големи парчета, надвеси се на драмото и гледа, докато одобри. Имаш добри ръце, Джулиет. Сега разтопи маслото. Следвайки указанията му, тя задуши лука и чесъна в къкрещото масло, после го бърка, докато той не обяви, че е готово. Сега е рядко, нали виждаш? Добавяме съвсем мъничко брашно, хвана ръката и да я насочва, докато Джулиет разбъркваше. И така го сгъстяваме. Добавяме мидите. Внимателно, предупреди я, преди да бе успяла да ги изсипе наведнъж. Не бива да ги нараняваме. Така. Кимна одобрително. Подправки. В това е тайната и силата. Наведе се над нея и показа как да вземе лъжичка от това, шипка от онова и да твори. Колкото по-приятен ставаше ароматът, толкова повече нарастваше самочувствието й. Никога нямаше да запомни от кое колко се слага, ала откри, че това нямаше значение. Ами това. Попита тя и посочи към няколкото стръкчета магданоз. Не, това чак най-накрая, да не го удавим. Намали огъня, още съвсем малко. Така, кимна доволно. Зави го сега хубавичко с капака и да къкри, докато подправките се разбудят. Джулиет изтри с опакото на ръката влажното си чело. Карло, ти говориш за соса така, сякаш че е жив и диша. Моите сосове са живи и дишат, заяви той. Докато къкри, настържи кашкавала, взе едно парче кашкавал и го подуши с затворени очи. Сквизито. Накара я да стържа и бърка, докато останалата част от кухненския персонал работеше около тях. Тя си спомни за кухнята на майка си с нейните подредени плотове и домашни миризми. Никога не бе виждала нищо такова. Тук определено не бе спокойно. Изпускаха се тенджери, ругаеха се хора и блюда и бързането бе повелята на деня. Помощник келнерите тичаха напред-назад, натоварени с табли, сервитьори и сервитьорки летяха и крещяха по ръчките си. Джулиет гледаше с широко отворени очи, а Карло не обръщаше никакво внимание на цялата тази суматоха. Бе време да сътвори своите спагети. Ако не бяха сварени и част от някакво ястие, за Джулиет спагетите бяха нещо, което вземаш от кутията на рафта в бюфета.
научи, че това не е така, след като ръцете и докитките побеляха от брашно. Той я караше да отмерва, да меси и да търкаля, докато локтите я заболяха. Това нямаше нищо общо с 5-минутното разбъркване на съставките, с което бе свикнала. Докато работеше, тя започна да разбира защо Карло бе толкова енергичен. Просто му се налагаше. Както си изкарваше хляба с готвене, той хабеше не по-малко енергия от всеки спортист. След като спагетите минаха през неговата проверка, раменете я боляха като след бърза партия тенис. Джулиет издуха косите от очите си и избърса пота от челото. А сега какво? Сега вариш спагетите. Като се помъчи да не изръмжи, тя наля вода и я сложи да ври. Една лъжица сол, нареди Карло. Една лъжица сол, измърмори Джулиет и я сипа. Когато се обърна, той й връчи чаша вино. Докато заври, можеш да си починеш. Мога ли да намаля огъня? Карло се засмя и я целуна, после реши, че трябва да я целуне още веднъж. Тя ухаеше божествено. Харесваш ми в бяло, изтри брашното от носа й. Ти си много разпиляна готвачка, любов моя, но си потресаваща. Лесно можеше да забравиш умната трескава кухня. Готвачка. Малко превзето нагласи шапката си. Не се ли казва майстор готвачка? Той отново я целуна. Не се възгордявай. С едно лингуини не се става майстор готвач. Едва успя да допие виното си и Карло отново я подгони да работи. Потопи единия край на лингуините във водата. Да, точно така. Сега, като омекнат, ги навий. Внимателно. Да, да, добре пипаш. Още малко търпение и може да те взема в моя ресторант. Не, благодаря, отсече Джулиет, когато парата я удари в лицето. Бе почти сигурна, че усеща как всяка отделна пора на кожата й се разтваря. Бъркай леко. 7 минути, нито секунда повече, той доля чашата и отново я целуна. Тя бъркаше, изцеждаше, отмерваше магданоза, ръсеше с кашкавал. Когато свърши, имаше чувството, че нищичко не може да хапне. Нерви, откри изненадано. Бе нервна като младоженка през първия си ден в кухнята. С сплетени ръце гледаше как Карло взе една вилица и бръкна, после с затворени очи вдъхна миризмата. Джулиет преглътна. Очите му останаха затворени и когато опита първата хапка, тя прехапа устни. До този момент не бе забелязала, че в кухнята бе станало тихо като в катедрала. Един бърз поглед наоколо и показа, че всякакво движение бе престанало и всички очи бяха приковани към Карло. Имаше чувството, че чакаше да бъде осъдена или оправдана. Е, попита Джулиет, когато повече не можеше да издържа. Търпение, напомни и той, без да отваря очи. Един помощник келнер се втурна в кухнята и веднага му изшъткаха. Карло отвори очи и внимателно остави вилицата. Фантастико! Хвана Джулиет за раменете и церемониално я целуна по двете бузи. Избухнаха ръкопляскания. Тя със смях тържествено хвърли шапката си. Имам чувството, че съм спечелила златен медал в 10-обоя. Ти си създала творение, докато Пиер гръмогласно поръчваше чинии, Карло хвана двете й ръце. Ние сме добър отбор, Джулиет Трент. Тя усети как нещо се прокрадва много близо до сърцето й. Просто не бе възможно да го спре. Да, Франкони, ние сме добър отбор. 11-та глава, до 12 на следващия ден вече не бе останало абсолютно нищо за вършене. Дистанционната демонстрация на Карло за правилния начин на приготвяне на лингуини бе надминала всички надежди на Джулиет за успех. Тя бе стояла прикована към телевизора и бе слушала гласа на Карло до себе си и отговорителя. Когато началникът и лично се обади да я поздрави, Джулиет разбра, че бе победител. Спокойна и доволна, сега лежеше на леглото. Чудесно, скръсти ръце, преметна крак върху крак и се засмя. Абсолютно чудесно. Съмнявала ли си се някога? Все още усмихната, тя погледна към Карло, който довършваше и двете им поръчани закуски. Да кажем, че съм доволна, че е свършило. Ти прекалено много се тревожиш, аморе мио, ала през последните 3 дни не я бе виждал да рови в чантата си за тубичката с лекарства. Доставяше му огромно удоволствие да мисли, че я бе отпуснал до толкова, та да няма нужда от тях. Когато става дума за лингуините на Франкони, винаги имаш успех. След днес никога не бих се усъмнила. Сега имаме 5 часа до самолета. Цели 5 напълно свободни часа. Карло се надигна, седна на леглото и я погаделичка по петите. Изглеждаше толкова прелестна, когато се усмихваше, толкова прелестна,
когато оставяше съзнанието си да си почине. Такава награда, прошепна той. Като ваканция, Джулиет с въздишка се отдаде на приятните тръпки. Какво би желала да направиш със своята ваканция от цели 5 напълно свободни часа? Тя вдигна вежди. Наистина ли искаш да знаеш? Карл бавно целуна един по един пръстите на краката й. Разбира се. Денят е твой, докосна с устни коляното й. Аз съм на твое разположение. Джулиет скочи, обви ръце около врата му и силно го целуна. Да вървим да пазаруваме. 15 минути по-късно тя влезе с Карло в огромния търговски център на хотела. Хората се трупаха край картите на комплекса, но тя прелетя край една от тях, без да я погледне. Никакви карти, никакви графици, никакви маршрути. Днес нямаше значение къде отиват. Знаеш ли, подзе Джулиет, че след всичките супермаркети, търговски улици и градове, през които минахме, изобщо не съм имала възможността да пазарувам? Не си даде време. То е същото. О, гледай! Спря пред една витрина и се зазяпа в дългата вечерна рокля с сребърни ленти. Много смела, реши той. Смела, съгласи се тя. Ако бях с 20 см по-висока, можеше и да не ме кара да изглеждам като умален модел на Върлина. Обувки, потегли го към следващия магазин. Карло скоро откри най-голямата слабост на Джулиет. Пътят към нейното сърце не минаваше през храната, не бе покрити с кожи и диаманти. Тя почти не обръщаше внимание на бижутерийните витрини, хвърляше по един бърз поглед към вечерните рокли, ежедневните и спортни облекла се радваха на слабия интерес. Ала обувките бяха нещо друго. За един час успя да огледа, опипа и обсъди поне 50 чифта. Намери едни гуменки с 30% намаление и ги купи, за да ги добави към вече значителната си колекция. После с внимателни маневри сведе избора си до 3 чифта обувки с високи токове, всичките италиански. Показваш отличен вкус, с търпението на мъж, свикнал да обикаля из магазините, Карло се бе разположил в един фотьойл и я гледаше как се колебае между 2 чифта. Лениво взе едната обувка и погледна етикета отвътре. Той прави елегантни обувки и предпочита моята лазаня. Джулиет го погледна с широко разтворени очи и се завъртя върху тънките си токове. Познаваш ли го? Разбира се. Веднъж седмично яде в ресторант Франкони. Той е моят идол, Карло вдигна вежди и тя се разсмя. Знам, че мога да обуя неговите обувки и да вървя 8 часа, без да имам нужда от спешна хирургия. Ще ги взема и трите, реши импулсивно и седна да смени високите токове с току-що купените си гуменки. Ти ме изненадваш, отбеляза той. Толкова много обувки, когато имаш само 2 крака. Това не е моята практична, Джулиет. Имам право на една слабост. Освен това, винаги съм знаела, че италианците правят най-хубавите обувки, наведе се по-близо да го целуне по бузата. Сега знам, че те правят и най-хубавите. Спагети, без да мигне от сметката, плати обувките и пъхна бележката в джоба си. Продължиха да се шляят, като тя размахваше чантата между двамата. Разминаха се с група жени, които спечелиха одобрението на Карло. Сигурно пазаруваха през обедната си почивка, прецени той и хвърли още един поглед през рамо. Човек трябваше да се възхити на американската работна сила. Ще си изкривиш врата, предупреди го безгрижно Джулиет. Не можеше да не я развеселява откровеното му удоволствие от всичко женско. Карло само се засмя. Просто да знам колко далеч да стигна. Тя се наслаждаваше на усещането от пръстите му, преплетени с нейните. Никога не споря с специалист. Той спря веднъж, заинтригуван от една брошка с аметист и диаманти. Това е прекрасно, реши веднага. Сестра ми Тереза винаги е предпочитала пурпурно. Джулиет се наведе към витрината. Малкото нежно бижу проблясваше, горещо и студено. Кой не би го предпочитал? Страхотно е. Тя чака бебе след няколко седмици, добави Карло и кимна на леко разтревожения продавач. Ще го погледна. Разбира се, чудесна изработка, нали? Продавачът го извади от заключената витрина и благоговейно го постави в ръката на Карло. Диамантите са всичките от най-високо качество, естествено, и са по 1,3 карата. Аметистът. Ще го взема. Продавачът премигна, прекъснат насред хвалебствията си. Да, господине, отличен избор, като се помъчи да не показва изненадата си, взе кредитната карта, която Карло му подаде заедно с брошката, и се отдалечи. Карло.
Джулиет се наведе към него и смиши глас, ти дори не попита за цената. Той само я потупа по ръката и продължи да разглежда. Сестра ми ще ме направи отново, Чичо, обясни простичко. А сега, твоят камък трябва да е изумрудът. Тя погледна към обиците с камъни в цвета на тъмна мокра лятна трева. Моменталният купнеж бе чисто женски и лесно овладян. Обувките можеше да оправдае, изумрудите, не. Поклати глава и му се засмя. Ще се задоволя да глезя краката си. Излязоха с красиво опакования подарък и бележката в джоба на Карло. Обичам да пазарувам, призна си Джулиет. Понякога цяла събота скитам. Това е едно от нещата, които най-много харесвам в Ню Йорк. Тогава Рим много ще ти хареса, би искал да я види там, откри той. Край фонтаните, засмяна, обикаляща пазарите и катедралите, танцуваща в клубове, където мирише на вино и хора. Искаше да я има там, със себе си. Да се върне само означаваше да се върне към нищото. Като си го помисли, поднесе ръката и към устните си и я задържа, докато тя нерешително се спря. Карло. Хората бързаха по край тях. Погледът му стана по-настойчив и Джулиет преглътна и повтори името му. Това не бе безгрижното мъжко одобрение, което го бе виждала да изпраща на жените, с които се разминаваше, това бе нещо дълбоко и опасно. Когато един мъж гледа жената по този начин, разумната жена би избягала. Но тя не знаеше дали би се втурнала към него, или в обратна посока. Той се отърси от настроението, като си напомни, че трябва да напредва внимателно и с нея, и с себе си. Ако дойдеш, каза весело, мога да те запозная с твоя идол. Достатъчно от моята лазаня, и ще си купиш обувки на сметка. Джулиет с облегчение го хвана под ръка. Изкушаваш ме да започна веднага да пестя за самолетен билет. О, Карло, виж това! Възхитена, спря и посочи. Насред претрупаната витрина се мъдреше еднометров индийски слон от лъскава керамика. Покривалото му бе калейдоскоп от злато, блясък и цветове. Пищен и царствен, слонът стоеше с вдигната глава и на вид хобот. Тя направо се влюби в него. Прекрасен е, толкова ненужно натруфен и напълно безполезен. Той можеше лесно да си го представи в хола си, при другите натруфени и безполезни неща, които бе събирал през годините. Ала никога не би допуснал, че Джулиет има същия вкус. Отново ме изненадваш. Тя малко смутено размърда рамене. О, знам, че е ужасно, наистина, но обичам нещата, които никъде не са си на мястото. Значи трябва да дойдеш в Рим и да видиш моята къща, като видя озадачение и поглед, се разсмя. Последната ми придобивка е един бухъл, ето толкова висок, показа с ръка. Хванал е в ногтите си една малка нещастна мишка. Ужасно, с нещо подобно насмях Джулиет го целуна. Сигурна съм, че страшно би ми харесал. Сигурно, измърмори Карло. Във всеки случай, мисля, че слонът трябва да си има добър дом. Ще го купиш ли? Тя развълнувано стисна ръката му и двамата влязоха в магазина. Вътре миришеше на сандалово дърво. Стъклените звънци подрънкваха, разлюлявани от вентилатора. Джулиет остави Карло да даде указания за транспортирането, докато тя надзърташе тук-там, забавляваше се с дългите редици месингови звънци, алабастрови лъвове и богато украсени сервизи за чай. Като цяло, помисли си, това бе най-спокойният, най-отпускащ ден, който бе имала от седмици, а може би и от повече. Щеше да го помни, обеща си, когато отново останеше сама и животът се завъртеше около графици и задължения. Обърна се и видя как Карло каза нещо, което накара продавача да се разсмее. Не бе и предполагала, че има мъже като него, самоуверени, безкрайно мъжествени и въпреки това чувствителни към женските настроения и нужди. Арогантен, определено бе такъв, ала и щедър. Страстен, но нежен, суетен, ала и интелигентен. Ако можеше да си представи мъж, в когото да се влюби. О, не, напомни си Джулиет с нещо подобно на отчаяние. Това нямаше да бъде Карло Франкони. Не можеше да бъде. Той не бе мъж за една жена, а тя не бе жена за който и да е мъж. И двамата имаха нужда от своята свобода. Да забрави това, означаваше да забрави плановете, които си бе начертала и за които от 10 години работеше. Бе най-добре да помни, че Карло бе само едно завъртане с въртележката и че музиката след това щеше да спре. Пое дълбоко въздух и изчака собствения и съвет да стигне до съзнанието й. От не и повече, отколкото би трябвало. Решително се усмихна и тръгна към Карло. Свърши ли?
Нашият приятел скоро ще си бъде у дома, малко след като ние пристигнем. Тогава да му пожелаем добър път. По-добре и ние самите да се замислим за летището. Той обви ръка около раменете и излязоха. В самолета ще ми кажеш графика за Филаделфия. Ти ще бъдеш хитът, обеща му Джулиет. Макар че, преди да свършим, може да поискаш да опиташ от моята бирена мая. Не мога да повярвам, в 8 часа Джулиет се стовари върху един стол в чакалнята. Зад нея лентата с багажите бе спряла. Нашите куфари са заминали за Атланта. Не е толкова трудно да се повярва, успокои я Карло. Той бе губил багажа си повече пъти, отколкото можеше да си спомни. Потупа кожената си чанта. Шпатулите му бяха в безопасност. И така, кога да очакваме бельото си? Може би утре сутринта към 10, тя с отвращение погледна към тениската и джинсите, с които бе пътувала. В пътната си чанта носеше туалетните принадлежности и някои най-необходими неща, ала нищо, макар и отдалеч напомнящо на делови костюм. Няма значение, реши Джулиет. Щеше да стои на заден план. После погледна към Карло. Той носеше блуза с къси ръкави с надпис Сорбона, избелели джинси и гуменки, по-стари от нейните. Как, по дяволите, зачуди се тя, щеше да се появи в 8 сутринта в ефир, облечен по този начин? Карло, трябва да ти купим някои дрехи. Имам си дрехи, напомни и той. В моите куфари. Ти в 8 си в здравей, Филаделфия, оттам отиваш направо на закуска с журналисти от Herald Inquirer. В 10, когато нашите куфари може да са пристигнали, а може и да не са, си в средата на сутринта. След това. Вече ми даде графика, любов моя. Какво не ти харесва на това? Посочи към дрехите, с които бе облечен, и Джулиет се изправи. Не се шегувай, Карло. Тръгваме към най-близкия универсален магазин. Универсален магазин. Той се остави да бъде измъкнат навън. Франкони не носи дрехи от универсални магазини. Този път ще носиш. Няма време да бъдеш придирчив. Каква верига магазини имаше в Филаделфия? Тя погледа часовника си. Може и да успеем. Пристигнаха половин час преди затварянето. Карло, макар да мърмореше, и се остави да го повлече през старата уважавана филаделфийска институция. Джулиет знаеше, че времето напредва безмилостно и разрови за качалките с панталони. Кой номер? 31, 32, отговори той и вдигна вежди. Може ли сам да си избера дрехите? Пробвай това, тя му подаде един сиво кафяв панталон. Предпочитам жълто кафяво, възрази Карло. Това е по-добре за пред камерата. Сега ризите, Джулиет го остави с закачалката в ръце и се насочи към следващия рафт. Мярка. Какво разбирам аз от американските мерки? Изръмжа той. Това трябва да ти е добре, избра една елегантна червеникаво-оранжева риза от тънка куприна, за която Карло трябваше да признае, че самият той би харесал. Върви ги облечи, докато погледна саката. Все едно, че пазарувам с майка си, измърмори Карло под носа си и се запъти към пробната. Тя намери колан, тънък и гъвкав, с луксозна малка катарама, за който знаеше, че не би възразил. След като отхвърли десетина сака, попадна на едно ленено с свободна кройка в цвят между кремаво и кафяво. Когато той излезе, Джулиет му ги пъхна в ръцете, после отстъпи крачка назад да види крайния резултат. Добре е, реши тя, след като Карло облече и сакото. Да, наистина е добре. Цветът на ризата освежава останалото, а сакото го прави непретенциозно, без да е небрежно. Денят, в който Франкони облече дрехи от рафта. Само Франкони може да носи дрехи от рафта и да ги кара да изглеждат като по поръчка. Той спря, видял смеха в очите й. Ти ме ласкаеш. Всичко, което трябва, обърна го и бързо го бутна към пробната. Свали ги, Франкони, аз ще ти купя бельо. Погледът, който й изпрати, бе студен и в него се четеше съвсем малко търпение. Всичко си има граници, Джулиет. Не се безпокой, заяви тя весело, рекламният агент ще прибере за качалките. Побързай, имаме време само колкото да ти купим обувките. Джулиет подписа сметките 5 минути след като магазинът бе затворил. Готов си, преди да бе успял да го направи сам, нарами пакетите. Сега, ако успеем да вземем такси до хотела, всичко ще е наред. В знак на протест ще нося твоите американски обувки. Не те обвинявам, отвърна тя искрено. Извънредни мерки, Каро.
колкото и да бе глупаво, се трогна от милото обръщение. Джулиет никога досега не бе смъквала защитата си до толкова, че да го нарече така. Заради това Карло реши да бъде великодушен и да й прости за размахания камшик. Майка ми би се възхитила от теб. Така ли? Джулиет недоумяващо застана на тротуара и вдигна ръка за такси. Защо? Тя е единствената, която е успявала да ме напъха в универсален магазин и да ми избира дрехите. Не го е правила от 20 години. Всички рекламни агенти са майки, успокои го Джулиет и протегна другата си ръка. Налага ни се да бъдем. Той се приближи и улови с зъби ухото й. Предпочитам те като любовница. Едно такси с скърцане спря до тротуара. Тя се зачуди дали от това дъхът и спря. Овладя се и напъха Карло и пакетите вътре. През следващите няколко дни ще бъда и двете. Докато се настанят в Кокрън Хаус, стана почти 10. Карло успя да не каже нищо за отделните стаи, но веднага реши, че Джулиет няма да прекара нито минута в нейната. Имаха още 3 дни и работата щеше да изяде повечето време. Нито момент от това, което оставаше, нямаше да бъде загубен. Не каза нищо, когато влязоха в асансьора пред пиколото. Докато пътуваха нагоре, сите наникаше, а тя бъбреше. Пред вратата на своя апартамент той я хвана за ръката. Оставете всичкия багаж тук, моля, нареди твърдо на пиколото. Ние с госпожица Трент имаме спешна работа, която трябва да свършим. После ще се оправим, преди да бе успяла да каже нещо, извади няколко банкноти и даде бакшиш на момчето. Тя мълча само докато отново останаха сами. Карло, какво си въобразяваш? Вече ти казах, че искаш да имаш собствена стая. Имаш си я. През две врати. Ала ще живееш тук, с мен. А сега ще си поръчаме бутилка вино и ще се отпуснем. Взе от ръцете и пакетите, които Джулиет още държеше, и ги хвърли на дългия нисък диван. Нещо леко ли предпочиташ? Предпочитам да не ме припират. Аз също, той се засмя и погледна към новите си дрехи. Извънредни мерки. Безнадежден, помисли тя. Направо беше безнадежден. Карло, ако само се опиташ да разбереш. Почукването на вратата я спря. Джулиет измърмори нещо, а той отиде да отвори. Самър. Тя чу радостта в гласа му, обърна се и го видя прегърнат с една умопомрачителна брюнетка. Карло, мислех, че ще си тук още преди час. Гласът бе екзотичен, намек за френски, леко докосване на британска дисциплинираност. Жената отстъпи крачка назад от Карло и Джулиет видя едновременно елегантност, блясък и стил. Видя как Карло лови изключителното лице в ръцете си, както често правеше с нея, и целуна жената дълго и силно. Ах, моята малка бухнала питка, красива както винаги. А ти, Франкони, си пълен с. Самър замълча, забелязала жената в средата на стаята. Тя се усмихна и макар че усмивката бе съвсем приятелска, не се и опита да скрие любопитството си. Здравейте! Вие трябва да сте рекламният агент на Карло. Джулиет Трент, колкото и да бе странно, Карло се чувстваше нервен като момче, представящо първата си любов пред майка си. Това е Самър Кокрън, най-добрият сладкар от двете страни на Атлантика. Самър протегна ръка и прекоси стаята. Ласкай ме, защото се надява да му направя един еклер. Цяла дозина, поправи я Карло. Красива е, нали, Самър? Докато Джулиет се мъчеше да намери подходящите думи, Самър отново се усмихна. Да, наистина. Ужас е да се работи с него, нали, Джулиет? Джулиет неволно се разсмя. Да, така е. Но никога не е скучно, Самър наведе глава и внимателно се вгледа в Карло. Да, имаше нещо друго, освен работата. Е, бе крайно време. Между другото, Карло, трябва да ти благодаря, че ми изпрати Стивен. Заинтересован, той се разположи в кожения футюйл. Значи се справя. Прекрасно. Момчето, което искаше да стане готвач, спомни си Джулиет и откри, че бе невероятно трогната. Карло не бе забравил. Да, познавате ли го? Джулиет кимна и Самър продължи. Много е запален. Мисля, че идеята ти да го изпратиш в Париж да учи ще си струва парите. Ще стане отличен готвач. Добре, доволен, Карло я потупа по ръката. Ще говоря с майка му и ще уредя нещата. Джулиет го изгледа с сключени вежди. Ти ще го изпратиш в Париж. Това е единственото място, където може да научи както трябва кордон блю, той свира мене, все едно, че всеки ден ставаха такива неща.
После, когато е напълно обучен, ще го открадна от Самър за моя ресторант. Може би да, усмихна се Самър. А може би не. Карл щеше да плати за обучението и практиката на момче, което бе виждал само веднъж, помисли Джулиет объркано. Какъв бе този мъж, който можеше да се суети 20 минути с възела на вратовръзката си и да прояви такава щедрост към един непознат? Колко е била глупава да мисли, че наистина го познава. Много мило от твоя страна, Карло, промълви след малко. Той я погледна странно и свира мене. Задълженията трябва да се плащат, Джулиет. Едно време аз бях млад и имах само майка си, която да ме осигури. Като говорим за майки, смени неусетно темата, как е Моник. Все още цъфти от щастие, отговори Самър и се усмихна, мислейки за майка си. Явно Кайл е мъжът, когато е търсила, със смях се обърна към Джулиет. Извинявайте, ние с Карло се познаваме отдавна. Не се извинявайте. Карло ми е казвал, че сте учили заедно. Преди 100 години, в Париж. Сега Самър е женена за един голям американец. Къде е Блейк, Кара? Той има ли ти доверие, когато си с мен? Не задълго, Блейк влезе през отворената врата, все още елегантен след 12-часовия работен ден. Бе по-висок от Карло, по-широко плещест, ала на Джулиет и се стори, че забелязва известна прилика. Сила, и сексуална, и интелектуална. Това е Джулиет Трент, представя Самър. Тя поддържа Карло във форма по време на американското му турне. Не е лесна работа, един сервитьор добута количка с шампанско и чаши. Блейк го освободи с кимване. Самър ми каза, че графикът ви в Филаделфия е много напрегнат. Тя държи към шика, обясни Карло и кимна към Джулиет. Но когато ръката му се спусна надолу, докосна рамото и с жест на естествена и несъмнена интимност. Мисля сутринта да изтичам до студиото и да видя твоята демонстрация, Самър пое чашата шампанско от съпруга си. Отдавна не съм те гледала как готвиш. Добре, Карло се отпусна от първата глътка ледено вино. Може би ще имам време да прегледам вашата кухня. Самър дойде тук да преустрои и разшири кухнята на Блейк, после остана, защото се привърза към нея. Съвсем вярно, Самър погледна развеселено към съпруга си. Всъщност, толкова се привързах, че реших отново да я разширя. Така ли? Заинтересован, Карло вдигна вежди. Още един Кокрън Хаус. Още един Кокрън, поправи го Самър. Бе само миг, ала Джулиет видя този миг, в който думите бяха безсилни. Винаги бе очаквала от него чувства и сега ги виждаше в очите му. Ти чакаш дете. През зимата, усмихна се Самър и му протегна ръка. Още не съм измислила как ще стигам печката за коледната вечеря. Той пое ръката и я целуна, после я целуна по бузите, една по една. Много неща сме преживели заедно, Кара. Страшно много. Помниш ли въртележката? Тя добре си спомняше отчаяното си пътуване до Рим, за да избяга от Блейк и от своите чувства. Ти ми каза, че се страхувам да се хвана за Синджира и така ме накара да опитам. Няма да го забравя. Карло измърмори нещо на италиански, от което очите на Самър увлажняха. И аз винаги съм те обичала. Сега вдигни тост или нещо такова, преди да съм се изложила. Тост, Карло взе чашата си и обви свободната си ръка около Джулиет. За въртележката, която никога не спира. Джулиет вдигна чашата си. Отпи и остави шампанското да отмие болката. Готвенето пред камера не бе нещо ново за Самър. Тя го правеше по няколко часа годишно, докато ръководеше кухнята в Кокрън Хаус, задоволяваше собствените си избрани клиенти с няколко пътешествия годишно, ако цената и поводът си струваха и, най-важното от всичко, се учеше да се наслаждава на брака си. Макар често да бе готвила с Карло, в кухнята на някой палат, в по-малко скъпата кухня на апартамента, който все още държеше в Париж и на десетки други места, никога не й омръзваше да го гледа как готви. За нея се говореше, че твори с енергията на неврохирург, докато Карло имаше замаха на художник. Тя винаги се бе възхищавала от неговата експанзивност, от свободните му маниери и особено от театралността му. Когато той довършваше спагетите, негов специалитет, който без никаква нескромност бе нарекал на свое име, само ръкопляскаше заедно с останалата публика. Но тя бе отишла до студиото с него и Джулиет не само за да подхрани самочувствието на един стар приятел. Ако познаваше някой на света колкото себе си, това бе Карло. Често по много поводи бе мислила, че двамата са замесени от едно тесто.
Браво, Франкони! Докато персоналът сервираше приготвените спагети на публиката, Самър отиде да го целуне тържествено по бузата. Да, той отвърна на целувката й. Аз бях великолепен. Къде е Джулиет? На телефона, Карло завъртя очи към тавана. Дьо, тази жена прекарва на телефона повече време, отколкото младоженка в леглото. Самър погледна часовника си. Тя самата бе прегледала графика на Карло. Едва ли ще се забави много. Знам, че ви предстои закуска с журналисти в хотела. Обеща да направи Шетлер, напомни и той, мислейки откровено за своето удоволствие. Обещах. А ти в замяна смяташ ли, че ще можеш да намериш една малка спокойна стайчка за нас двамата? Карло се засмя и вдигна вежди. Любов моя, когато Франкони не може да услужи на една дама с една спокойна стая, светът ще спре. Вземи думите от устата, Самър го хвана под ръка и го поведе по коридора. Озоваха се в стая, която се оказа склад. Никога не ти е липсвала класа, Кро. Е. Той се разположи удобно върху купчина кутии. След като знам, че не искаш тялото ми, колкото и да е върховно, кажи какво ти е на ума. Ти, разбира се, Шери. Разбира се. Обичам те, Карло. Внезапната й сериозност го накара да се усмихне и да хване ръцете й. И аз теб, винаги. Помниш ли как не много отдавна мина през Филаделфия на турне за друга твоя книга? Ти се чудеше как да поемеш работата по преустройството на американската кухня, когато той те привличаше, а ти беше решила да не се поддадеш. Бях влюбена в него и бях решила да не бъда, поправи го тя. Ти ми даде някои добри съвети, и тук, и когато дойдох в Рим. Искам да ти върна услугата. Съвет. Хвани се за веригата, Карло, и се дръж здраво. Самър. Кой те познава по-добре от мен? Прекъсна го тя. Карло свира мене. Никой. В момента, в който влязох в стаята ти, в момента, в който произнеса името й, разбрах, че си влюбен. Ние се познаваме прекалено добре, за да се преструваме. За момент той не отговори нищо. Дни наред бе мислил за това. Джулиет е нещо особено, каза бавно. Мислех, че това, което изпитвам към нея, е различно. Мислеше. Карло въздъхна и се предаде. Знаех. Ала такава любов, за каквато говорим, води до обвързване, брак, деца. Самър инстинктивно докосна корема си. Той би разбрал, че все още има някои малки страхове. Тя нямаше нужда да говори за тях. Да. Ти веднъж ми каза, когато те попитах защо никога не си се женил, че никоя жена не е накарала сърцето ти да трепне. Помниш ли какво каза, че ще направиш, когато срещнеш такава жена? Ще тичам за разрешително и свещеник. Карло се изправи и пъхна ръце в джобовете на панталоните, които Джулиет му бе избрала. Лесно е да се говори, преди сърцето да трепне. Не искам да я загубя, отново въздъхна. Никога преди не е имало значение, но сега има прекалено голямо значение, за да си позволя да направя грешен ход. Тя ми се изплъзва, Самър. Има моменти, когато я прегръщам и чувствам, че част от нея се отдръпва. Разбирам нейната независимост, нейната амбиция, дори се възхищавам от тях. Аз имам Блейк, ала въпреки това имам и своята независимост и своите амбиции. Да, той и се усмихна. Знаеш ли, тя прилича на теб. Упорита, само вдигна вежди и Карло се засмя. Твърдоглава и толкова решена да бъде най-добрата. Качества, които винаги съм намирал за много привлекателни в една красива жена. Мерси, моншера ми, каза тя сухо. Къде е тогава проблемът? Ти би ми имала доверие. Самър изглеждаше изненадана, после свира мене, сякаш и бе казал нещо глупаво. Разбира се. А тя не може. Не иска, поправи се той. За Джулиет би било по-лесно да ми даде тялото си, дори част от сърцето си, отколкото доверието си. Аз имам нужда от него, Самър, толкова, колкото имам нужда и от това, което вече ми е дала. Самър замислено се облегна на една щайга. Тя обича ли те? Не знам, трудно признание като за мъж, който винаги е вярвал, че разбира добре жените. Поусмихна се при мисълта, че един мъж никога не разбира напълно жената, която е най-важна за него. С всяка друга жена би бил уверен, че може да води и оформя чувствата и както му харесва. Джулиет не бе уверен в нищо. Има моменти, когато ми се струва много близка, и моменти, в които изглежда много далечна. До вчера не бях започнал да разбирам напълно какво искам аз самият. И то е.
Искам я с мен, отвърна Карло простичко. Когато съм стар и седя край фонтаните да гледам младите момичета, още ще искам тя да е с мен. Самър се приближи и сложи ръце на раменете му. Плашещо, нали? Ужасяващо, и въпреки това, помисли той, сега, след като го призна, бе по-лесно. Винаги съм мислил, че ще е лесно. Ще има любов, романтика, брак и деца. Откъде можех да знам, че жената ще е една упорита американка? Самър се засмя и опря чело до неговото. Както и аз не можех да знам, че мъжът ще е един упорит американец. Но Блейк е точно за мен. А твоята Джулиет е точно за теб. И така. Карло я целуна по челото. Как да я убедя? Самър за момент се намръщи замислено. После се усмихна и отиде до ъгъла. Взе една метла и му я подаде. Събори я на земята. Когато забеляза Карло да се приближава по коридора под ръка с Самър, Джулиет бе на ръба на паниката. Първата вълна на облегчение отшумя и се смени с раздразнение. Карло, преобърнах всичко да те търся. Той само се усмихна и докосна с пръст бузата й. Ти беше на телефона. Джулиет си каза да не руга и прокара ръка през косите си. Следващия път, когато изчезнеш, пускай трохи по пътя си. Междувременно аз съм намерила едно много разнебитено такси, което чака отвън, повлече го, като се помъчи да си спомни доброто си възпитание. Хареса ли ви представлението? Попита тя Самър. Винаги ми е приятно да гледам как Карло готви. Само ми се искаше вие двамата да имахте повече време в града. А иначе много добре сте улучили момента. Така ли? Карло отвори вратата да пропусне пред себе си двете жени. Френската свиня пристига следващата седмица. Вратата се затръшна с оглушителен трясък. Лабар. Джулиет се обърна. Бе го чувала да ръмжи това име. Карло. Той вдигна ръка да я спре. Какво ще прави тук този галски голохлюв? Точно това, което и ти, Самър отметна назад косите си и се намръщи към празното пространство. Написал е още една книга. Селянин. Може да готви само за хиени. За бесни хиени, уточни Самър. Джулиет видя, че и двамата са ядосани и ги хвана за ръцете. Мисля, че можем да поговорим в таксито. Той няма да говори с теб, оповести Карло, без да й обръща внимание. Ще го накълцам на дребни парченца. Макар да й доставяше удоволствие да си го представи, Самър поклати глава. Аз мога да се справя с него. Освен това Блейк мисли, че ще е забавно. Карло изсъска като змия. Джулиет усещаше, че нервите й са пред скъсване. Американци. Може да се върна в Филаделфия и да го убия. Джулиет с всички сили го буташе към таксито. Хайде сега, Карло, знаеш, че не искаш да убиваш Блейк. Лабар, поправи я той, като едва не избухна. Кой лабар? Попита объркано Джулиет. Свиня, отвърна Карло. Прасе, потвърди Самър. Ала аз си имам планове за него. Той ще отседне в Кокрън Хаус. Протегна ръце и се вгледа в ногтите си. Аз лично ще приготвям яденето му. Карло със смях я вдигна от земята и я целуна. Отмъщението, любов моя, е по-сладко дори от твоя крем карамел, доволен я пусна на земята. Ние учихме заедно с този плужек, обясни на Джулиет. Престъпленията му са прекалено много, за да ги изброявам, судар намести сакото си. Аз отказвам да бъда на един и същ континент с него. Джулиет, загубила търпение, погледна към намръщения шофьор. Няма да бъдеш, обеща тя. Когато той е тук, ти вече ще си в Италия. Карло засия и кимна. Права си. Самър, нали ще ми се обадиш да ми кажеш как се е проснал по очи? Естествено. Значи всичко е наред, настроението му напълно се бе променило и той продължи разговора оттам, докъдето бяха стигнали, преди да се спомене френското име. Следващия път, когато дойдем в Филаделфия, обеща Карло, ние с теб ще сготвим за Блейк и Джулиет. Моето телешко и твоите сладкиши. Джулиет, не си съгрешавала, преди да си опитала сладкишите на Самър. Нямаше да има следващ път, Джулиет го знаеше, но успя да се усмихне. Чакам с нетърпение. Карло изчака, докато тя отвори вратата на таксито. Ала тази вечер заминаваме за Ню Йорк. Самър се усмихна и влезе в колата. Не забравяй да сложиш в куфъра веригата си. Джулиет седна на предната седалка. Каква верига? Карло хвана ръката на Самър и се усмихна. Стар френски израз. 12-та глава. Ню Йорк не се бе променил.
Може би бе по-горещ, отколкото когато тръгваха, но движението пак бе натоварено, хората пак бягаха и шумът пак трещеше. Джулиет стоеше до прозореца си и го поглъщаше. Не, Нью-Йорк не се бе променил, ала тя беше. Преди 3 седмици бе гледала през прозореца на кабинета си към не много по-различна гледка. Единствената й мисъл тогава бе за турнето, как да го направи успешно. За себе си, призна Джулиет. Бе искала слава. Осъзна, че я бе постигнала. В момента Карло бе в своя апартамент и даваше интервю на един журналист от Таймс. Тя бе измислила 5-6 извинения, че няма време да присъства. Той бе приел обичайния и списък от телефонни разговори и подробности, но истината бе, че Джулиет имаше нужда да остане сама. По-късно щеше да има още един журналист и фотограф от едно от най-известните списания. Щяха да предават по телевизията неговата демонстрация в Блумингдейл. Италианска кухня току-що се бе изкачила до номер 5 в списъка на бестселерите. Шефът и бе на път да я обяви за светица. Тя се опитваше да си спомни дали някога е била по-нещастна. Времето минаваше. Следващата вечер Карло щеше да се качи на самолета, а Джулиет щеше да вземе такси до своя апартамент. Докато си разопаковаше багажа, той щеше да е на хиляди километри над Атлантическия океан. Тя щеше да мисли за него, докато Карло флиртуваше с стюардесата или с красивата си спътница. Това бе положението. Винаги го бе знаела. Не бе възможно да се радва на успеха си, да започне да прави планове за следващата си задача, когато не можеше да гледа по-далеч от следващите 24 часа. Не беше ли си обещавали винаги, че точно това няма да се случи? Не бе ли винаги избирала внимателно пътя си през живота, така че да вижда всичко съвършено ясно? Бе направила кариера, започвайки от нула и всичко, което имаше, го бе спечелила сама. Никога не бе смятала за липса на щедрост да не го сподели с друг, това бе просто практично. В края на краищата, имаше пред себе си идеалния според нея пример какво става, когато отпуснеш юздите до толкова, че някой друг да ги хване в ръце. Майка и сляпо бе предала контрола на друг и никога повече не бе управлявала собствения си живот. Обещаващата й кариера като медицинска сестра се бе свела до лекуване на ожулените колене на децата й. Бе жертвала голяма част от себе си заради мъж, който я обичаше, ала никога не можеше да й бъде верен. Колко малко й оставаше да направи и тя точно същото. Ако Джулиет все още бе сигурна в нещо, то бе, че не може да живее по този начин. Да съществува, помисли си, не да живее. Затова, независимо дали и се искаше, или не, независимо дали мислеше, че може, или не, трябваше да мисли по-нататък от следващите 24 часа. Взе бележника си и тръгна към телефона. Винаги имаше разговори, които трябваше да проведе. Преди да бе успяла да натисне първата цифра, в стаята влезе Карло. Взех ключа ти, обясни той, преди да го бе попитала. Така нямаше да те безпокоя, ако беше задрямала. Но трябваше да се сетя, кимна към телефона и се отпусна в едно кресло. Изглеждаше толкова доволен от себе си, че тя не успя да сдържи усмивката си. Как мина интервюто? Идеално, Карло звъздишка опа на дългите си крака. Журналистът едва снощи бил приготвил моите равиоли. Той мисли, и съвсем правилно, че аз съм гений. Джулиет погледна часовника си. Много добре. Всеки момент ще дойде друг журналист. Ако можеш да убедиш и него, че си гений. Трябва само да е възприемчив. Тя се засмя, после импулсивно се приближи и коленичи пред него. Не се променяй, Карло. Той се наведе и улови лицето й в ръце. Какъвто съм днес, такъв ще бъда и утре. Утре щеше да си е заминал. Ала Джулиет нямаше да мисли за това. Целуна го бързо и се насили да се отдръпне. С това ли си облечен? Карло погледна към ежедневната си ленена риза и тесни черни джинси. Разбира се, че с това съм облечен. Ако не бях облечен с това, щях да съм облечен с нещо друго. Хехме, тя го огледа и се опита да си го представи през обектива на фотоапарата. Всъщност, мисля, че може да е подходящо за този случай. Нещо неофициално и свободно като за списание, в което обикновено се виждат колосани ризи и вратовръзки. Ще бъде един различен поглед. Грация, отвърна той и се изправи. Кога ще говорим за нещо друго, освен за журналисти? Когато си го изработиш. Твърда жена си ти, Джулиет. Желязна, но не се сдържа, обви ръце около него и доказа, че не бе така.
След като свършиш да си хит тук, тръгваме за Блумингдейл. Карло я привлече към себе си. И после? После ще пиеш едно питие с твой редактор. Прокара върха на езика си по вратай. А после? После имаш свободна вечер. Вечеря в моя апартамент, устните им се срещнаха, притиснаха се и се разделиха. Може да се уреди. Шампанско. Ти си звездата. Каквото искаш. Теб. Тя притисна буза към неговата. Тази вечер, тази последна вечер нямаше да има ограничения. Мен. Докато се върнат в неговия апартамент, бе станало 10. Джулиет отдавна бе загубила желанието си да яде, ала ентусиазмът и за вечерта не се бе разсеял. Карло, никога не престава да ме удивлява какво шоу правиш. Ако се бе насочил към шоу-бизнеса, цялата ти стена щеше да е пълна с оскари. Моментът, инна мората. Всичко опира до момента. Накара ги да ядат спагети от ръката ти. Трудно ми беше, призна той и спря до вратата да я прегърне. Когато не можех да мисля за нищо друго, освен да се върна тук тази вечер с теб. Значи наистина заслужаваш Оскар. Всяка жена от публиката беше сигурна, че мислиш за нея. Наистина получих две интересни предложения. Тя вдигна вежди. О, наистина ли? Карлос надежда сгуши лице в брадичката й. Ревнуваш ли? Джулиет кръстоса пръсти зад гърба си. Аз съм тук, а те не са. Такова нахалство. Мисля, че още пазя в джоба си единия телефонен номер. Бръкни да го вземеш, Франкони, и ще ти счупи ръката. Той се засмя. Харесваше му проявата на агресивност от жена с кожа като розов цвят. Може би в такъв случай просто ще извадя ключа си. Това е по-добра идея, тя развеселено отстъпи да го остави да отключи. Влезе вътре и ахна. Стаята бе пълна с рози. Стотици рози във всички цветове, които можеше да си представи, бяха разцъфнали в кошници, вази, купи. Стаята ухаеше като английска градина в летен следобед. Карло, откъде взе всичко това? Поръчах го. Джулиет се наведе да помирише една пъпка. Поръчал си ги за себе си. Той извади пъпката от вазата и я подаде. За теб. Тя смутено огледа стаята. За мен. Ти винаги трябва да имаш цветя, целу на ръката й. Розите най-много подхождат на Джулиет. Една роза, 100 рози. За Карло нямаше средно положение. Отново я трогваше до непоносимост. Не знам какво да кажа. Харесваш ги. Дали ги харесвам? Много ги харесвам, но... Тогава няма нужда да казваш нищо. Ти обеща да споделиш с мен вечерята и шампанското, хвана я за ръката и я заведе до масата, която вече бе подредена до широкия прозорец без пердета. Голяма бутилка шампанско се изстудяваше в сребърна кофа, белите свещи очакваха да бъдат запалени. Той вдигна един капак, под който се показаха изискано приготвени раци. Това, помисли тя, бе най-красивата гледка на света. Как успя да приготвиш всичко това? Казах на момчетата от обслужване по стаите всичко да е готово в 10, подаде и стола. Аз също мога да спазвам графици, любов моя. След като я настани, Карло запали свещите, после изгаси лампите и среброто заблестя. С още едно докосване към нея се разля музика. Джулиет прокара пръст по дългата бяла свещ и погледна към него. Той извади тапата на шампанското и когато то се надигна до гърлото на бутилката, напълни двете чаши. Бе решил да направи последната им нощ заедно особена. Бе толкова в негов стил. Сладък, щедър, романтичен. Когато пътищата им се разделяха, всеки щеше да има нещо незабравимо, което да отнесе със себе си. Никакви съжаления, напомни си Джулиет и му се усмихна. Благодаря ти. За щастието, Джулиет. Твоето и моето. Тя докосна чашата си до неговата и отпи, без да откъсва очи от него. Знаеш ли, някои жени могат да заподозрят, че ги прелъстяват, когато ги поканят на вечеря с шампанско и свещи. Да. Ти подозираш ли? Джулиет се засмя и отново отпи. Разчитам на това. Господи, възбуждаше го само като я гледаше как се смее, само като я слушаше как говори. Чудеше се дали такова нещо може да избледнее след няколко години заедно. Как би се чувствал, ако всяка сутрин се събуждаше до жената, която обича? Понякога, помисли Карло, щяха да се приближат един към друг на разсъмване с взаимно желание и сънена страст. Друг път просто щяха да лежат заедно, спокойни в топлината на нощта.
Винаги бе смятал брака за нещо свято, почти загадъчно. Сега мислеше, че той би бил едно приключение, приключение, което нямаше намерение да сподели с никой друг, освен Джулиет. Това е прекрасно, тя остави парченцето задушен в масло рак да се разтопи върху езика й. Аз напълно съм се разглезила. Карло отново напълни чашата й. Разглезила си се. Как? Това шампанско няма нищо общо с ризлинга, който си позволявам от време на време. А храната? Джулиет лапна още една хапка и затвори очи. За 3 седмици цялото ми отношение към храната се е променило. За да поддържам навика си, ще надебелея и ще остана без пукнат грош. Значи си се научила да се отпускаш и да се отдаваш на удоволствието. Това толкова ли е лошо? Ако продължавам да се отпускам и да се отдавам на удоволствието, ще трябва да се науча да готвя. Нали ти казах, че ще те науча? Успях да направя лингуини, напомни му тя и си взе последната хапка. Само един урок. За да се научиш както трябва, са нужни много години. В такъв случай сигурно ще трябва да се задоволя с кутийките, на които пише, че вътре има готово ястие. Светотатство, кара, след като непцето ти вече е възпитано, той докосна пръстите и през масата. Джулиет, аз все още искам да те уча. Тя почувства как пулсът ти прескочи и макар да се съсредоточи, не успя да го успокои. Опита се да се усмихне. Ще трябва да напишеш още една готварска книга. Следващия път, като дойдеш на турне, ще ми покажеш как се правят спагети, не спирай да говориш, каза си панически. Когато говориш, не можеш да мислиш. Ако пишеш по една книга на година, може и да се справя. Ако дойдеш до година по същото време, ще взема следващия урок. До тогава може би ще имам своя собствена фирма и ще можеш да ме наемеш. След 3 бестселъра ще трябва да се замислиш за собствена рекламен агент. Собствена рекламен агент. Пръстите му се стегнаха върху нейните, после се отпуснаха. Вероятно си права, бръкна в джоба си и извади един плик. Имам нещо за теб. Джулиет извади самолетния билет и го погледна намръщено. Някакви проблеми ли имаш с пътуването? Мислех, че... Прочете собственото си име и замълча. Ела с мен, Джулиет. Карло я изчака да вдигне очи към него. Ела с мен у дома. Още време, помисли тя и стисна билета. Той й предлагаше още време. И още болка. Време бе да приеме, че ще има болка. Изчака, докато бе сигурна, че ще овладее гласа си. И думите си. Не мога, Карло. И двамата знаем, че турнето свърши. Турнето да. Ала не и ние, бе си мислил, че ще се чувства сигурен, уверен, дори весел. Не бе очаквал отчаянието. Искам те с мен, Джулиет. Тя много внимателно остави билета. Откри, че я боли да откъсне ръка от него. Невъзможно е. Нищо не е невъзможно. Мястото ни е един до друг. Джулиет трябваше по някакъв начин да отклони думите. Трябваше да се престори, че не са проникнали дълбоко в нея, в сърцето й, което всеки момент щеше да се взриви. Карло, ние и двамата имаме задължения и те са разделени от 1000 километра. В понеделник и двамата трябва се върнем на работа. Няма нищо, което трябва, възрази той. Това, което трябва, сме аз и ти. Ако имаш нужда от няколко дни, за да оправиш работата си тук, в Нью-Йорк, ще почакаме. Следващата седмица, последващата седмица ще отлетим за Рим. Да си оправи работата. Тя се изправи и откри, че коленете й треперят. Чуваш ли се какво говориш? Карло се чуваше и се чудеше какво бе станало с думите, които бе подготвил. Вместо желания и чувства, от устата му излизаха заповеди. Препъваше се там, където винаги стъпваше уверено. Дори и сега, проклинайки се, не можеше да намери твърди почва под краката си. Казах, че те искам до мен, стана и я хвана за раменете. Светлината на свещите хвърляше от блясъци върху двете им объркани лица. Графиците и плановете не значат нищо, не виждаш ли? Аз те обичам. Джулиет замръзна, сякаш и бе ударил плесница. Стотици болки и желания се надигнаха в нея, а заедно с тях и съзнанието, че той бе казвал тези думи толкова пъти, че не можеше да ги преброи на толкова жени, че не можеше да си ги спомни. Не постъпвай така с мен, Карло, гласът ти не бе силен, но той видя в очите ярост. Останах с теб до сега, защото никога не си ме обиждал по този начин. Да съм те обидил. Бе потресен, после се вбеси. Разтърси я. Обиждам те с това, че те обичам.
Обиждаш ме с това, че използваш една фраза, която толкова лесно излиза от устата на мъж като теб и не означава нищо повече от дъха, който ти трябва, за да я изречеш. Пръстите му бавно се отпуснаха. Карл свали ръцете си. След това, след всичко, което преживяхме, ти ми говориш за вчера. И ти не дойде при мен недокосната, Джулиет. И двамата знаем, че има разлика. Аз не съм направила от любовните си успехи кариера, знаеше, че не бе честно да говори така, ала мислеше само за самоотбрана. Казвала съм ти какво мисля за любовта. Няма да позволя тя да обърква живота ми и да ме отклонява от всяка цел, която си поставя. Ти ми връчваш билет и казваш ела в Рим, после очакваш да се втурна с теб заради една авантюра, да оставя зад гърба си работата си, живота си, докато се наситим един на друг. Очите му станаха студени като лед. Аз знам значението на авантюрите, Джулиет, знам къде започват и къде свършват. Аз те молех да станеш моя жена. Потресена, тя отстъпи назад, отново сякаш я бе ударил. Негова жена. Усети как в гърлото й се надига паника. Не, прошепна ужасено, изтича към вратата и се втурна по коридора, без да поглежда назад. Трябваха и 3 дни, за да събере достатъчно сили да се върне на работа. Не бе трудно да убеди началника си, че е болна и трябва някой да я смени за последния ден от турнето на Карло. Първото, което той каза, когато след няколко дни се върна на работа, бе, че мястото е в леглото. Джулиет знаеше как изглежда, бледа, с празен поглед. Но бе твърдо решена да направи това, което си бе обещала, да събере парчетата и да продължи. Никога нямаше да го стори, ако се криеше в апартамента си и гледаше в стената. Деп, искам да започна да разчиствам графика за турнето на Лия Баристър през август. Изглеждаш ужасно. Джулиет вдигна поглед от бюрото си, вече затрупано с разписания, които трябваше да бъдат записани. Благодаря. Ако приемаш съвети, ще изместиш отпуска си с няколко седмици и ще се махнеш от града. Трябва ти малко слънце. Трябва ми списък на одобрените хотели в Албакърки за турнето на Баристър. Деп свира мене и се предаде. Ще ги имаш. Междувременно прегледай тези няколко изрезки, които току-що пристигнаха за посещението на Франкони, вдигна глава и видя, че Джулиет бе разсипала кутията с кламерите на пода. Човек първо губи координацията си. Дай да видя изрезките. Ами, има нещо, с което не знам как да се оправя, Деп извади от плика една изрезка и се намръщи. Всъщност не е от нашите, а някакъв френски майстор-готвач, който току-що е започнал турне. Лабар. Деп я погледна впечатлена. Да, откъде знаеш? Просто гадно предчувствие. Както и да е, името на Франкони е било споменато в интервюто, защото журналистът е писал за него. Този лабар е направил някой. Неприятни коментари. Джулиет взе изрезката и прочете това, което помощничката й бе подчертала. Готвене за селяни от селянин, измърмори тя. Мазнина, скорбяла и никаква субстанция. Имаше още, ала Джулиет само вдигна вежди. Надяваше се планът на Съмър за отмъщение да бе успял. По-добре да не му обръщаме внимание, реши Джулиет и хвърли листа в кошчето. Ако го предадем на Карло, той може да предизвика лабар на дуел. И ще го пробуде. Джулиет само я изгледа студено. Какво още имаш? Може да имаме проблем с статията в Далас, съобщи Депи и подаде една папка. Журналистката се е увлякла и е преписала направо от книгата 10 рецепти. Джулиет подскочи. 10 ли каза? Броих ги. Предполагам, че Франкони ще ни разпилее, като го види. Джулиет прехвърли изрезките, докато стигна до тази. Статията бе възторжена и ласкателна. Стеснителната госпожица Трибли бе описала приготвянето на една цяла вечеря, от предястието до десерта. Рецептите на Карло от италианска кухня бяха преписани дума по дума. Какво си е мислила тя? Измърмори Джулиет. Можела е да включи една-две, без да се вдигне шум. Но това... Мислиш ли, че Франкони ще направи скандал? Мисля, че нашата госпожица Трибли има късмет, че е на няколко хиляди километра. По-добре ми намери юрист. Ако той иска да заведе дело, по-хубаво да имаме всички факти. След почти 2 часа на телефона Джулиет се чувстваше почти нормално. Ако усещаше някаква празнота, каза си тя, това бе заради пропуснатия обед. И закуска. Ако не чуваше цели фрази, които и се казваха, значи просто и бе трудно да следи юридическите термини.
Можеха да заведат дело или да надянат примката на врата на госпожица Трибли. И двете щяха да доведат до ужасна каша, след като през август имаше в разписанието си още двама автори за Далас. Трябваше да се съобщи на Карло, помисли тя, като затвори телефона. Нямаше да е възможно, най-малкото нямаше да е етично да смачка изрезката и да се прави, че тя не съществува, както бе направила с интервюто на Лабар. Проблемът бе дали да каже на юриста да се свърже с него, дали да го изпрати при неговия редактор или да си затвори очите и да му пише лично. Нямаше да й навреди да му пише, каза си Джулиет, като въртеше химикалката в ръцете си. Тя бе взела своето решение, бе казала каквото имаше да казва и бе слязла от въртележката. И двамата бяха възрастни хора, и двамата професионалисти. Нямаше да й причини никаква болка да продиктува името му в едно писмо. Причиняваше и болка да помисли името му. Джулиет изруга, стана и отиде до прозореца. Той не бе говорил сериозно. Както правеше непрекъснато дни наред, тя отново си припомни последната им вечер заедно. За него всичко бе само флирт. Просто цветя и светлина на свещи. Карло можеше да се увлече от момента и да не страда от последствията. Обичам те, такава проста фраза. Безгрижна и пресметната. Той не я приемаше така, както трябваше да се приема. Брак. Това бе абсурдно. Карло през целия си съзнателен живот го бе заобикалил. Много добре знаеше какво мисли Джулиет за брака. Затова го бе казал, реши тя. Знаел е, че е безопасно, че Джулиет никога няма да се съгласи. Тя още години наред не можеше дори да помисли за брак. Трябваше да мисли за своята фирма. За своите цели, за своите задължения. Защо не можеше да забрави начина, по който я караше да се смее, начина, по който я караше да гори? Спомените, чувствата ни най-малко не избледняваха с изминалите дни. Кой знае как, те ставаха по-силни, преследваха я. Подиграваха и се. Понякога, прекалено често, си спомняше точно как изглеждаше Карло, когато хващаше лицето и в ръцете си. Докосна малкото златно сърце с диаманти, което не бе успяла да се насили да свали. Още време, каза си. Просто имаше нужда от още време. Може би все пак трябваше да остави юриста да се свърже с него. Джулиет. Тя се обърна и видя помощничката си до вратата. Да. Звънях ти два пъти. Извинявай. Има пратка за теб. Искаш ли да я внесат? Странен въпрос, помисли Джулиет и се върна на бюрото си. Разбира се. Деп отвори по-широко вратата. Тук. Един мъж в униформа добута в стаята и количка. Джулиет не разбира, що се взря в дървения съндък, голям почти колкото бюрото й. Къде да го оставя, госпожице? Ами. Той с ловко движение освободи количката. Подпишете се, ако обичате, протегна и папката. Джулиет продължаваше да гледа съндъка. Приятен ден. О, да, благодаря ви. Когато Деб дойде с един малък лост, тя все още гледаше. Какво си поръчала? Нищо. Хайде, отвори го, Деб нетърпеливо и връчи лоста. Умирам от любопитство. Не мога да си представя какво може да бъде, Джулиет пъхна лоста под капака и натисна. Освен ако майка ми е изпратила порцелановия сервиз на баба ми, както се заканва от 2 години. Това е толкова голямо, че би събрало сервиз като за цяла армия. Сигурно всичко е уплътнение, измърмори Джулиет и се напрегна. Накрая капакът се отвори и тя започна да вади с шепи стиропора. Сервизът на баба ти има ли хубот? Какво? Хубот. Деб не можеше да чака повече и сама се зарови в стиропора. Боже мили, прилича на слон. Джулиет видя първия глуповат блясък и престана да мисли. Помогни ми да го извадя. Двете успяха да измъкнат голямото керамично парче от кутията и да го сложат върху бюрото й. Това е най-глупавото нещо, което някога съм виждала, заяви Деб, като си поедах. Грозно, крещящо и глупаво. Да, промълви Джулиет. Знам. Кой може да е толкова луд, че да ти изпрати слон? Само един, каза Джулиет като на себе си и с любов погали хобота. Моят 2-годишен син може да го яхне, прецени Деб и забеляза картичката, която се бе показала между уплътненията. Ето. Сега ще разбереш кого да обвиняваш. Нямаше да вземе картичката. Джулиет си каза, че няма дори да я погледне. Просто щеше да опакова слона и да го изпрати обратно. Никоя разумна жена не би се разчувствала от едно ненужно парче керамика, високо 1 метър. Взе плика и го отвори. Не забравяй.
започна да се смее. Деб стоеше до нея и, без да разбира нищо, гледаше как започнаха да капят първите сълзи. Джулиет. Добре ли си? Не, тя притисна буза към слона и продължи да се смее. Току-що си загубих ума. Когато пристигна в Рим, знаеше, че бе прекалено късно да е нормална. Носеше един сак, който трескаво бе напълнила. Ако го бе загубила по пътя, нямаше да може да каже какво има вътре. Практичност. Бе я оставила в Нью-Йорк. От това, което щеше да се случи сега, зависеше дали ще се върне да си я вземе. Даде на шофьора на таксито адреса на Карло и се облегна назад за първата си вихрена обиколка из Рим. Може би щеше да види повече, преди да се върне у дома. Може би си бе у дома. Трябваше да се вземат решения, ала Джулиет се надяваше да не ги вземе сама. Видя фонтаните, за които и бе говорил Карло. Те се издигаха и спускаха, никога не спираха и бяха пълни с мечти. Импулсивно накара шофьора да спре и да я изчака, докато тя изтича до един фонтан, името на който дори не можеше да каже. Хвърли една монета и я видя как падна вътре при хилядите други пожелания. Някои се сбъдваха, каза си Джулиет. Това и даде надежда. Когато таксито спря до тротуара, тя се залута с непознатите банкноти. Шофьорът се смили над нея и само отброи сметката. Понеже бе млада и влюбена, добави съвсем умерен бакшиш. Джулиет не смееше да се спре, затова изтича до вратата и почука. Десетките неща, които искаше да каже, които бе подготвила да каже, се запремятаха из главата й, докато бе сигурна, че не гарантира какво ще е първото. Но когато вратата се отвори, бе готова. Жената бе красива, мургава, стройна и млада. Докато я гледаше, Джулиет усети как решителността я напуска. Толкова бързо, това бе всичко, което успя да помисли. Вече имаше друга жена в дома си. За моменти се прииска само да се обърне и да избяга, колкото и крака държат. След това изправи рамене и срещна погледа на другата жена. Търсил Карло. Жената се поколеба само за миг, после се усмихна красиво. Вие сте англичанка. Джулиет наклони глава. Не бе стигнала чак до тук, не бе рискувала толкова много, за да подвие опашка и да избяга. Американка. Заповядайте. Аз съм Анджелина Токина. Джулиет Трент. В момента, в който си протегна ръката, жената я сграбчи. А, да, Карло говореше за вас. Джулиет едва не се разсмя. Съвсем в негов стил. Но не е казвал, че ще му дойдете на гости. Насам. Тък му пием чай. Нали разбирате, липсваше ми, докато беше в Америка, затова днес не го пуснах в ресторанта и го задържах вкъщи, за да наваксам. Изненадваше я, че може да й се струва толкова весело. Мина и през ума, че Анджелина, а и много други, от сега нататък щяха да останат разочаровани. Единствената жена, която щеше да наваксва с Карло, бе тя. Когато влезе в салона, веселието й премина в изненада. Карло седеше в плюшен фотьойл с висока облегалка и бе потънал в разговор с друга жена. Тази се бе разположила на коленете му и бе на не повече от 5 години. Карло, имаш гости. Той вдигна очи и усмивката, с която очароваше детето, изчезна. Както и всяка свързана мисъл в главата му. Джулиет. Дайте, Анджелина взе сака от ръката и с интерес погледна към Карло. Никога досега не го бе виждала зашеметен от някоя жена. Роза, ела да кажеш добър ден на госпожица Трент. Роза е дъщеря ми. Роза се смъкна от коленете на Карло и, без да откъсва очи от Джулиет, се приближи към нея. Добър ден, госпожице Трент, доволна от своя английски, тя се обърна към майка си с порой на италиански. Анджелина със смях я вдигна на ръце. Казва, че имате зелени очи като принцесата, за която я разказвал Карло. Карло, няма ли да поканиш госпожица Трент да седне? С въздишка посочи към един стол. Заповядайте. Трябва да извините брат ми, госпожице Трент. Понякога и той се улисва в приказките, които разказва на Роза. Брат, Джулиет погледна към Анджелина и видя топлите тъмни очи на Карло. Над бързо обзелата я радост изплува мисълта по колко различни начини можеше да се чувства като глупачка. Ние трябва да тръгваме, Анджелина се приближи и целуна по бузата все още безмълвния си брат. Вече бе решила да се отбие в магазина на майка си и да й разкаже за американката, която бе накарала Карло да си загуби гласа. Надявам се да се видим пак, докато сте в Рим, госпожице Трент. Благодаря ви, Джулиет пое ръката и отговори с утвърдително кимване на усмивката и на всичко, което тя предполагаше. Сигурна съм, че ще се видим.
Карло, ние тръгваме. Чао. Той все още мълчеше, докато Джулиет започна да обикаля стаята, спирайки тук да се възхити от това, там да разгледа онова. Тук бяха представени всички култури, при това в най-пищната си форма. Би трябвало да бъде потискащо, да прилича на музей, ала бе дружелюбно и весело, съвсем малко суетно и точно като за него. Каза ми, че ще харесам твоя дом, каза тя накрая. Наистина го харесвам. Карло успя да стане, но не и да се приближи към нея. Бе оставил част от себе си в Нью-Йорк, ала все още имаше някаква гордост. Ти каза, че няма да дойдеш. Тя свира мене и реши, че бе най-добре да не се хвърля в краката му, както възнамеряваше. Нали познаваш жените, Франкони? Често си променят мнението. Познаваш и мен. Аз обичам да поддържам работата в ред. Работата. Благодарна за предвидливостта си, Джулиет бръкна в чантата и извади изрезката от Далас. Това е нещо, което ще искаш да видиш. Не продължи и той бе принуден да отиде да я вземе от нея. Ароматът ти бе там, както винаги. Напомни му за прекалено много неща, прекалено бързо. Когато я погледна, гласът му бе безизразен и енергичен. Дошла си в Рим, за да ми донесеш лист хартия? Може би ще е по-добре да го погледнеш, преди да обсъждаме каквото и да било друго. Една дълга, безмълвна минута Карло задържа очите си, приковани към нейните, после ги наведе към хартията. Значи, още изрезки, започна той и спря. Какво е това? При смяната на тона му устните и трепнаха. Това, което мислех, че ще искаш да видиш. На Джулиет и се стори, че разбира имената, с които Карло нарече нещастната госпожица Трибли, макар че всичките бяха на бърз, яростен италиански. Той каза нещо за нож в гърба, смачка изрезката и я метна в изчистената камина в другия край на стаята. Джулиет забеляза, само от любопитство, че мерникът му бе безпогрешен. Какво се опитва да прави тя? Да си върши работата. Малко прекалено ентусиазирано. Работата си ли? Нейна работа ли е да цитира всичките ми рецепти? При това грешно? Ядосано се завъртя из стаята. Сложила е прекалено много риган в моето телешко. Боя се, че не е забелязала, измърмори Джулиет. Във всеки случай, имаш право на компенсация. Компенсация. Карло се замисли върху думата и сплете ръце. Бих заминал за Далас, за да изстискам компенсацията от клющавия и врат. Може, разбира се, Джулиет стисна устни, за да сдържи смеха си. Как бе могла изобщо да си помисли, че може да се убеди да живее без него? Или можеш да я дадеш под съд? Аз обаче много мислих върху това и имам чувството, че най-добре ще бъде да изпратиш едно много твърдо писмо с неодобрение. Неодобрение. Той се извъртя към нея. Вие във вашата страна просто неодобрение ли изразявате, когато някой извърши убийство? Тя е сложила прекалено много подправки на моето телешко. Джулиет се прокашля и успя да се успокои. Аз разбирам, Карло, но съм сигурна, че това е съвсем неволна грешка. Ако си спомняш интервюто, тя беше нервна и неуверена. Струва ми се, че ти просто си я смутил. Той измърмори нещо злобно и пъхна ръце в джобовете си. Аз сам ще й пиша. Това може да е най-доброто. Ако позволиш на адвоката първо да го погледне. Карло се намръщи, после внимателно я огледа от глава до пети. Не се бе променила. Знаеше си, че няма да се е променила. Кой знае защо, това едновременно го успокояваше и разстройваше. Ти дойде в Рим, за да обсъждаш с мен юридически въпроси? Джулиет заложи всичко. Аз дойдох в Рим, отговори просто. Той не бе сигурен, че може да се приближи, без да трябва да я докосне, а ако я докосне, да вземе. Болката не бе отмряла. Не бе сигурен, че някога щеше да отмре. Защо? Защото не съм забравила, след като Карло нямаше да дойде при нея, тя отиде при него. Защото не можех да забравя, Карло. Ти ме помоли да дойда и аз се страхувах. Ти каза, че ме обичаш и аз не ти повярвах. Той сплете пръсти, за да ги удържи. А сега? Сега още се страхувам. В момента, в който останах сама, в момента, в който ти си замина, трябваше да престана да се преструвам. Дори когато трябваше да си призная, че съм влюбена в теб, мислех, че ще мога да се справя с това. Мислех, че трябва да се справя с това. Джулиет. Карло посегна към нея, ала тя отстъпи назад. Мисля, че по-добре да почакаш, докато свърша. Моля те, добави Джулиет, когато той само дойде още по-близо.
Тогава свършвай бързо. Имам нужда да те прегърна. Ох, Карло, тя затвори очи и се опита да продължи да се сдържа. Искам да повярвам, че мога да живея с теб, без да трябва да се откажа от това, което съм, от това, което имам нуждата да бъда. Но, виждаш ли, обичам те толкова много, че се боя, че ще зарежа всичко в момента, в който поискаш това от мен. Дьо, каква жена? Тъй като не бе сигурна дали това бе комплимент или обида, Джулиет премълча, а той бързо се завъртя из стаята. Не разбираш ли, че аз те обичам прекалено много, за да го искам? Че ако не беше такава, каквато си, нямаше да се влюбя в теб. Ако обичам Джулиет Трент, защо ще искам да я променя в друга Джулиет Трент? Не знам, Карло. Аз просто... Аз бях непохватен, тя вдигна ръце и той ги улови да я спре. Вечерта, когато те помолих да се омъжиш за мен, бях непохватен. Имаше неща, които исках да кажа, начини, по които исках да ги кажа, ала това беше прекалено важно. Това, което е лесно с всяка жена, става невъзможно с единствената жена. Аз не мислех, че ти имаше предвид. Не, преди да бе успяла да възрази, поднесе ръцете и към устните си. Премислих това, което ти казах. Ти помисли, че искам от теб да се откажеш от твоята работа, от твоя дом и да дойдеш в Рим да живееш с мен. Аз исках по-малко. И много повече. Трябваше да ти кажа, Джулиет, ти си станала мой живот и без теб съм половин човек. Сподели живота с мен. Карло, аз го искам, тя поклати глава и се хвърли в прегръдките му. Искам го. Мога да започна от начало, да науча италиански. Трябва да има някоя рекламна компания в Рим, която да има нужда от една американка. Той я хвана за раменете, отдръпна я и се вгледа в нея. За какво говориш, какво започване от начало? Ти ще правиш своя собствена фирма, нали ми каза? Няма значение, аз мога. Не, Карло я хвана по-здраво. Има много голямо значение, и за двама ни. Значи ти един ден ще имаш своята фирма в Нью-Йорк. Кой по-добре от мен знае какъв успех можеш да постигнеш? Мога да имам жена, с която да се хваля толкова, колкото се хваля и с себе си. Но ти имаш ресторант тук. Да. Мисля, че ти може би ще решиш да откриеш в Рим клон на твоята рекламна компания. Да научиш италиански е отлично решение. Аз сам ще те науча. Кой по-добре? Целуна я, защото бе минало прекалено дълго време. Привлече я по-близо, защото Джулиет бе готова да му даде нещо, което никога не бе поискал. Онази нощ така и не ти казах за моите планове. Обмислям да отворя още един ресторант. Франкони в Рим, разбира се, е най-добрият. Несравним. Тя отново намери устните му. Не се интересуваше от никакви други планове. Разбира се. Значи, Франкони в Нью-Йорк трябва да бъде два пъти по-добър. В Нью-Йорк. Джулиет отметна глава само толкова, че да го погледне. Мислиш да отвориш ресторант в Нью-Йорк? Моите юристи вече търсят подходящо помещение. Нали виждаш, Джулиет, нямаше да ми избягаш задълго. Ти щеше да се върнеш. В момента, в който бях сигурен, че няма да те убия. Нашите корени са в две страни. Нашата работа е в две страни. Нашият живот е в две страни. Нещата бяха толкова прости. Бе забравила безкрайната му щедрост. Сега си спомни всичко, което вече бяха споделили, помисли за всичко, което им предстоеше да споделят. Очите й се изпълниха със сълзи. Трябваше да ти имам доверие. И на себе си, Джулиет, той обхвана с две ръце лицето и зарови пръсти в косите й. Дьо, колко ми липсваше. Искам моя пръстен на твоя пръст и твоя на моя. Колко време трябва за получаване на разрешително в Рим? Карло се разсмя и я завъртя в прегръдките си. Аз имам връзки. До края на тази седмица ще бъдеш. Как се казваше, вързана за мен. И ти за мен. Заведи ме в леглото, Карло, тя се притисна към него, знаейки, че трябва да стигне още по-близо. Искам да ми покажеш какъв ще бъде остатъкът от живота ни. Мислех си за теб, тук, с мен, той я целуна по челото и си спомни думите, които бе хвърлила срещу него онази последна вечер. Джулиет. Разтревожен, Карло я отдръпна от себе си. Държеше я само за ръцете. Ти знаеш какъв съм аз, как съм живял. Не мога да го променя, нито бих го сторил, ако можех. Имало и други жени в леглото ми. Карло. Пръстите изтиснаха неговите. Може и да съм казала някога глупави неща, ала аз не съм глупачка. Не искам да бъда първата жена в леглото ти. Искам да бъда последната.
единствената. Джулиет, аморе мио, от този момент си само ти. Тя притисна ръка към бузата му. Чуваш ли? Какво? Въртележката усмихна се и протегна ръце. Никога не е спирала.